Глава 56. Лорин и Бертран отидоха в къта за развлечения и седнаха до масата, която се намираше точно до рафтовете с комплектите за игра на шах, картинните мозайки, другите игри и компакт дисковете. Беше часът, в който се сервираха коктейлите и барът бе пълен и шумен. Обаче там, където седяха те, бе тихо и спокойно. Не мога да остана дълго. Лорин седна на един стол, и разтла грижливо около себе си полата на тюлената си рокличка. Днес носеше онази с цвета на озрелите малини и с дължина до глезена. Тя много приличаше на онази, с която призрачната Уилис се появява в балета Жизел, но бе вече доста износена. Въпреки това, Лорин продължаваше да я харесва. Татко иска да вечеряме рано. Бертран кимна, но не каза нищо. А Лорин съжали, че му е казала за ранната вечеря с баща си, защото Бертран си нямаше никого и се хранеше сам. Беше и тъжно за него, обаче не можеше да го покани да се присъедини към тях. Искаше Бертран само за себе си, той трябваше да е отделно от другите в живота й. Бертран, той я е погледна, седнал срещу нея на масата за игра на карти. Никога през целия си живот не беше чувал толкова често името си. Всичко, което Лорин му казваше, започваше неизменно с Бертран. Да, тя разбърка картите като истински професионалист. Той гледаше очарован как те се плъзгат между пръстите й. Мислиш ли, че наистина видяхме призрак? Разбира се, че не. Макар всъщност да вярваше в обратното, никога не би си признал такъв детски страх. Всеки знае, че призраци не съществуват. Лорин раздаде по пет карти, а останалите в тестето остави между тях. Разгледа своите. След това хвърли поглед на Бертран. Ти си първи. Обясни му. Кажи ми колко карти искаш. Не знам. Добре е. Предполагам четири. Бертран. Какво? Ако ти бе откраднал картините, къде щеше да ги държиш? Не знам. А защо не в вилата на Виолет? Той е погледна изненадан. А тя каза. Там ще са по-добре, отколкото в морска пещера. Няма влага и октопози. Октоподи поправя той. Замисли се, изпълнен със съмнения. После каза. Както и да е, в вилата на Виолет няма картини. Откъде знаеш? Е, поне нямаше последния път, когато бях там. Обаче това бе преди кражбата. Или точно в същата нощ. Лорин хвърли победоносно картите си на масата. Трябва да се концентрираш върху играта. Наистина е лесно, ако и посветиш цялото си внимание. А как да се концентрирам, като ти не спираш да говориш. Аз говоря само за кражбата на картините и за нашата награда. Добави скупнеш, който го разчувства. И аз искам да я спечелим, каза той и хвърли картите си на масата. Лорин ги гледаше втренчено. Чакай минутка. Ти печелиш. Усмихна се радостно, изпълнена с доволство. Бертран, печелиш глупчо. Аз имам две петици и две дами. А ти имаш три двойки. Бертран не разбираше играта и не му бе ясно как бе спечелил, но също се усмихна. За миг изглеждаха като две обикновени деца, които се забавляват. После Лорин каза, трябва да тръгвам. Ще вечерям рано статко. Мисля, че той би предпочел да вечеря с Белинда, обаче тя трябва да остане в стаята си. Защо? О, нали знаеш, че съпруга ти я търси? Свираме не. Казват, че той е лош човек и тя трябва да се крие от него. Затова и татко стои възможно най-близо до нея. Изгледа Бертран. Или поне така казва. Лорин бе само на 8 години, но някой ден щеше да се превърне в жена и бързо освояваше женските хитрини. Добре, Бертран знаеше, че тя няма да го покани да вечеря с тях. Животът на Лорин бе разделен на части, които нямаха нищо общо една с друга. Така правеше и той. Той и тя бяха отделни същества. Когато бяха заедно, бяха едно но когато бяха разделени, бяха две различни души. Но той пак бе натъжен от раздялата с нея. Нещо, което в момента не можеше да си обясни. Глава 57, тъй като Белинда остана в стаята си, нямаше повече суматоха нито в Сент-Тропе, нито в Ница. Тя бе саботирала успешно собствената си сигурност и небезизвестният и съпруг бе видян да кръжи над хотела с червения си хеликоптер. Мак бе казал на Сара, че трябва да направят нещо за Белинда. И то скоро. Папаракът се оказа фалшива тревога, а Лев докладва, че макар съпругът да оглеждал цялото крайбрежие, все още не знаел, че Белинда се крие в хотела на мечтите. Едно беше сигурно. Той щеше да продължи да търси. Сара отново се бе превърнала в своето старо аз. Бе притихнала след събитията от предния ден, бе облякла отново широките си бежови къси панталони, и бялата тениска, и бе прибрала лъскавата си кестенява коса в конска опашка, с което най-после бе открила лицето си. Ръцете и краката й бяха толкова слаби, че приличаше на прекалено високо момиченце, въпреки своите 27 години. Хванала джапанките си в ръка, вървеше босонога по ивицата, където водата се сливаше с пясъка, спираше от време на време, зареяла поглед в морето. Гледаше към хоризонта с погледа на жена, която търси отговори на въпросите, които сама си задава. Нейт Мастерсън дойде от към другата посока. И той бе облечен в бежови къси кафяви панталони и бяла тениска и носеше сандалите си в ръка. Поздрави я. О, здравей! Каза тя и едва ли не подскочи от изненада. Бе така потънала в мислите си, че не го беше чула да се приближава. Какво си намислила днес? Запита Нейт. Е, нали знаеш? Сара свира мене. Избягвайки погледа му. Нищо особено всъщност. Предполагам, че просто ще си почивам в компанията на Белинда и останалите. Нейт е я погледна замислено. Искаш ли да те разходя с мотора? Мястото не е толкова близо, но можем да обядваме там. Къде? Това е тайна. Ще трябва да почакаш, за да разбереш. Сара отново зарея поглед над морето. О, не знам. Моля те, Сара. За своя изненада Нейт е наистина се молеше. Трябваше да сподели с някого, а като че ли само Сара бе наоколо. Искам да ти покажа нещо наистина специално и да те помоля за мнението ти. Изненадана, тя се обърна с лице към него. Нима? Искаш да кажеш, че търсиш помощта ми? Само мнението ти. Ще ти кажа повече, когато стигнем там. Сара поразовя от удоволствие. Никой никога не я питаше за мнението й, освен на работното й място, където тя знаеше всичко необходимо за професията и беше арбитър на всички спорове. Мисля, че ще ми хареса, Нейт, погледна със съмнение дрехите си. Дали не трябва да се преоблека? Изглеждаш перфектно. Сграбчия за ръката. Хайде, Сара Стрендж, да вървим. През повечето време Сара стискаше отчаяно Нейт през кръста. Коленете й трепереха, когато най-после влязоха в селце, сякаш прилепнало към скален масив. Къде сме? извика развълнувано, благодарна, че може да стъпи на твърда земя. Нейт я поведе към малкия кафе-бар и поръча две еспресо, без въобще да я попита. Застанали един до друг пред бар-плота, изгълтаха силното кафе и той запита: А какво искаш сега? Вода? отговори тя. Все още не й достигаше въздух. Нейт поръча минерална вода за нея. Това ли ме доведе да видя? Сара гледаше навън към селцето с неговите тесни улички, които излизаха като лъчи от площадчето. И къде ще ме заведеш за обяд? Стомаха ти каркореше, защото сутринта не бе имала време дори за закуска. Нека първо ти покажа тайната си. Ней тя хвана за ръката, изведе я от кафе-бара и я поведе по тесните улички. Стигнаха до мястото, където склонът се спускаше стръмно надолу към долината а къщите бяха построени в редица, буквално една до друга. Нейт спря пред последната, която се намираше в най-горния край на стръмна улица. Извади ключ от джоба си, отключи и пристъпи в страни, за да може Сара да влезе първа. Тя му хвърли озадачен поглед. Тук вътре ли е тайната? Да. Но кой живее в къщата? Никой. Все още. Чакай малко, не си. Не искаш да ми кажеш, че си я купил. Видях я вчера и я купих незабавно. А сега искам от теб да ми кажеш дали съм постъпил правилно. Купил си я. Просто така. Но това селце е едва ли не сред пустоща. А ти живееш в Манхатън. Ами работата ти. Искам да кажа, ти си това, което работиш, нали? Знаеш ли какво, Сара Стрейндж? Не ти побутна нагоре по стъпалото пред входната врата. Двамата с теб имаме много повече общи неща, отколкото мислех. Нито един от двама ни като че ли не е сигурен кой, или какво е всъщност. Стояха в малкото квадратно фойе и се оглеждаха. Голи каменни стени, избелели гради, дървени подове и писък на ярки цветове от към малката, облицована с червени плочки, баня и туалетна. Модерно спираловидно стълбище от бял варовик се издигаше цели 4 етажа по-нагоре до огрения от слънцето таван. Двамата тръгнаха заедно нагоре. Имаше по една стая на всеки етаж. На първия беше дневната стая с френските прозорци, от които се излизаше в малък вътрешен двор, покрит с чакъл. С него имаше малка маса от ковано желязо и столове. Сцената изглеждаше като изрязана от френски филм. Разкриваше се гледка към цялата долина, към лузята и някогашните ферми, сега превърнати в модерни вили, до които се виждаха тъмносини плувни басейни. Подът бе от дърво, ниските италиански дивани бяха тапицирани, в медножълт цвят, а по тях бяха разпръснати големи оранжеви възглавници. На втория етаж бяха кухнята и трапезарията, модерни и безупречно поддържани. Нераждаема стомана, голяма маса, покрита с стъкло и оранжеви столове с марката на Имс. Третият беше разделен на малка спалня и облицована с плочки баня, а четвъртият и последният бяха заети от голяма спалня и баня. Спалнята имаше цяла стена прозорци, които се отваряха към тераса, на която имаше малка маса от неръждаема стомана и червени кресла с марката на Филип Старк и много саксии с красиви цветя. Леглото беше ниско и широко, диваните – тапицирани с черна кожа. Банята беше издържана в модернистичен стил и в бяло. Нямаше нито килими, нито рогоски. Никакви украшения. Нищо, което да смекчава семплата красота на първоначалния замисъл. Сара стоеше в средата на спалнята и се въртеше, за да огледа последователно всичко. Различните мебели, семплите цветове, градите, голите каменни стени, големите прозорци и вълшебната гледка, която се сливаше с хоризонта. Очаквам едва ли не да видя пътя, изграден от жълти тухли, каза, изпълнена с благоговение. Елемент от романа «Вълшебникът от Ос от Л. Франк Баум Белпрев Значи ти харесва. Нейт бе изненадан, с какво нетърпение очакваше да чуе отговора й. Дали ми харесва? Прекрасно е, Нейт. Той въздъхна облегчено и за първи път си позволи да се усмихне. Обаче, просто не мога да повярвам, че си го купил. Ако трябва да сме честни, Нейт също не можеше да повярва. Вдигна рамене в неопределен жест и каза: Влюбих се в къщата. И аз се влюбих веднага в нея. Но това не е отговор. Много по-просто и безболезнено е да се влюбиш в къща, отколкото да имаш любовница, каза той. Сара се засмя и отново се завъртя очарована. Нейт Мастерсън, не те познавам много добре. Всъщност, едва ли може да се каже, че те познавам, но предполагам, че това е най-доброто, което си направил в живота си. Къщата е просто съвършена. Обърна се с лице към него. Но какво ще правиш тук? Съвсем сам. Особено през зимата. Нейт продължаваше да се усмихва. Хвана я за ръката и я поведе надолу по спираловидното стълбище, по-красиво, от което не беше виждал през живота си. Излязоха на павираната улица. Той заключи портата, прибра ключа в джоба си и двамата се върнаха при докати то. Ще поговорим за покупката ми, докато обядваме. Каза: с новите ми приятели на Сара не й бе необходима повече от минута да се влюби отново. Този път, в малката някогашна мелница, разположена сред дърветата и в бързото поточе, в което плуваха диви патици. Харесаха и още собствениците на ресторанчето, Малкълм и Роджер, и техните удивителни ордиоври. Вече не бе ни най-малко изненадана, че Нейт е купил къщата. Някога бях сервитьорка. Призна спонтанно на Нейт, когато тъмнокосата сервитьорка им донесе още хляб. Така ли? Къде? В Хутърс. Челюста на Нейт висна. Беше очаквал да му отговори. В местния кафе-бар, Сара се усмихна. Пошегувах се. В заведение, където предлагаха скара. Учех в колежа, но се налагаше да работя. Завърших класа по менеджмент. Можеш ли да си представиш? Да, можеше. Усещаше интелигентността, която се криеше по цялата и несигурност. Открил си своя рай, каза тя, докато гребваше от вкусната леща, подправена с целина, и топеше гладно хляба си в нея. Така е, отговори Нейт, докато я наблюдаваше. За първи път тя бе забравила всичките си съмнения и самосъжаления и просто се наслаждаваше на мига. Може би виновно за това бе мястото, този красив и първичен прованс, който бе извикал на показ най-добрите и качества. Както бе направил и с него, макар той едва да го познаваше, но щеше да го опознае. Щеше да идва тук и да се наслаждава на лятното слънце като сега. Щеше да се връща тук и през зимата, когато леденият вятър щеше да вилне из тесните улички, а въздухът, чист и свеж, щеше да ухае на вино. Знаеше, че ще е толкова щастлив тук, че щастието му няма да може да се опише с думи. Ти си единственият човек, с когото съм споделил тайната си. Каза. Тя вдигна поглед изненадана. Не си говорил за това дори с Белинда. Той се засмя. Най-вече с Белинда. Сара се засмя с него. Вече знаеше, че Белинда щеше да сподели тайната му с всички, които познава. Да не и казваме тогава. Прошепна тя. Точно така. Нейти се усмихна широко. Забавляваше се. Планирам да запазя работата си, естествено. Каза, макар че все още не бе помислил за нищо. Покупката на къщата бе напълно импулсивна. Но вече ще е по-различно. Няма да съм така погълнат от това, което правя. Сега ще имаш местенце, където да избягаш. В гласа на Сара се долавеше купнеш, който накара сърцето на Нейт да умекне. Хей, какво има? Запита снова за него нежност. Скоро ще трябва да си тръгна от тук. Следващата седмица всъщност. И да се върна в Канзас. Но не Канзас е проблемът. Побърза да добави. Обичам мястото, където съм родена. Красиво е, хората са мили. А и всеки произхожда от някъде. Ти откъде си? Нейт свира мене като че ли не искаше да обсъжда този въпрос. Роден съм в Бруклин, израснал съм в Нью Джерси, спечелих стипендия за Колгейт, после завърших бизнес. Родителите ми починаха, докато учех. Автомобилна катастрофа. Сара направи гримаса на съчувствие, а той отново свира мене. Нямам семейство, за което да ти разкажа. Работата е единственото, което придава смисъл на живота ми. И също така единственото ми удоволствие. До този момент каза Сара. Да, аз имам прилична работа и съм много добра в професията. Шеф съм на администрацията в медицински център. От мен зависи всичко да тече гладко. Нямаш представа какъв шеф мога да бъда. Засмя се с горчивина. Само в личния си живот съм такава неудачница. Не си. Не ти наля чаша вино, макар самият той да не пиеше. Ти си умна млада жена и много привлекателна при това. Проблемът е, че не позволяваш на качествата си да блеснат. Кръстосваш ръце на гърди, като че ли да се защитиш, отпускаш рамене надолу и оставяш красивата си коса да скрива големите ти и топли кафяви очи и хубавото ти лице. Шокирана, Сара порозовя отново. До сега не съм познавал нито една жена, която да се изчервява, каза Нейт. Сара направи гримаса. Този навик ми е останал от детството. И така, какво ще правиш, като се върнеш в Канзас? Ще се върнеш към старата си работа и рутината. Сара кимна. Но не и към стария любовник. Нейт се засмя. Време е да вървим, каза на Малкълм и Роджер, които дойдоха да се сбугуват с тях. Ще се видим скоро, извика Малкълм, за да заглуши рева на докатито. Двамата потеглиха и бързо се отдалечиха от този истински рай. Глава 58. Бертран беше сам. Бащата на малката Лорин я беше завел някъде за деня. Вечерта се спусна, а те още не се бяха върнали. Тя му липсваше. Не можеше да понесе идеята за още една ранна вечеря, която да я откъсне от него. Не искаше да седи сам до масата въгъла на трапезарията, изложен на критичните погледи на другите гости на хотела и любопитните им деца. Затова отиде в кухнята и помоли да му направят сандвич. Готвачът, отговорен за сосовете, му го приготви сам, подреди в хлебчето пилешко месо, домати, поръси с подправки и майонеза, бутилка оранжина и Бертран пое към леговището си. Гущерите бяха излезли и се припичаха на последните слънчеви лъчи. Беше забравил да вземе пелерината и бинокъла, но реши, че ще се върне за тях по-късно. Напоследък бе занемарил дневника си, а и бе време за нов научен експеримент. Този път обаче той нямаше да бъде проведен в вилата на Виолет. Дъвчеше, замислен над думите на Лорин, от предната вечер. Знаеше, че в вилата няма картини, дори репродукция, която да виси на стената. Но бе възможно крадците да са ги скрили някъде и да чакат да отихне врявата. Вдигнала се около кражбата. Тогава щяха да могат да ги преместят на някое безопасно място. Сандвичът имаше превъзходен вкус. Искаше му се да имаше още един. И последната светлина се стопяваше и небето придобиваше онзи неоновосин нюанс, който щеше да помни и когато отидеше в пансиона. Тогава този спомен щеше да го отдалечи от онзи лош свят и да го върне в добрия. Бертран обичаше Южна Франция и Сент-Тропе. Имаше нещо в този град, което го привличаше. Може би защото идваше тук през по-голямата част от живота си, макар да бе все още на 11 заради нощните си научни експерименти, чувстваше като познати местните жители, домовете им и начина им на живот. Искаше му се само да разбере, дали наистина имаше призрак в вилата на Виолет. Легна по гръб на рядката трева. Малките камъчета се забиха в гърба му и той се раздвижи неспокойно, но притихна, като намери удобно местенце. После затвори очи и заспа дълбоко. Бертран не бе сигурен какво го събуди. Някакъв шум. Седна и се огледа. Стрелките на луминесцентния циферблат на часовника му показваха 5 часа сутринта. Хоризонтът тък му започваше да посивява, а светлините на рибарските лодки бяха изчезнали. Бертран знаеше, че те са се върнали в пристанището, където рибата се сортираше, за да се занесе на пазара, а лодките се почистваха. Виждаше се обаче една светлинка. Тя се приближаваше, докато той я наблюдаваше почти без да примигва ниска и тъмна бърза лодка и ако се съдеше по рева на двигателя. Много мощна. Тя костира и моторът и беше изключен. Беше закотвена близо до скалите, над които се издигаше хълмът, където бе леговището на Бертран. Съжаляваше, че бинокълът му остана в хотела. Любопитен, запълзя по корем към мястото, където хълмът се спускаше стръмно към морето. Лодката бе истинска черна красавица. Дълга около 15 метра и дори може би повече. Имаше и салон с малки прозорци. Стъпала водеха от кърмата към малката гумена спасителна лодка, която се люлееше върху вълните. Обичайните червени и зелени светлини бяха изгасени. Всъщност, единствената светлина строеше от прозорчето на малкия салон, през което Бертран видя двама души. После тази светлина изгасна. Напрегна очи, за да разчете името на лодката. Но беше прекалено тъмно, а и тя се клатушкаше така силно, като че ли никой не я управляваше. Неочаквано от салона излезе жена, последвана от мъж. Косата й се разлюля на внезапно подухналия вятър, а дългата рокля обгърна краката й. Мъжът вървеше плътно до нея, сграбчия за рамото, а тя го отблъсна рязко. Започна да вика и вятърът понесе гласа и към брега. «Ще кажа всичко, което знам», чуе Бертран да казва. Мъжът се засмя подигравателно. Ето го твоя дял от вината, отговори и й подаде нещо. Тя се поколеба, пристъпи към него, грабна го от ръката му и побърза да го прибере в чантата си. После вятърът отнесе гласовете им в друга посока и Бертран не чу повече нито дума, но видя жената да тича към кърмата, да отвързва спасителната лодка, да повдига дългите поли на роклята си и да скача трома в нея. Запали извън бордовия двигател и без да погледне назад, пое по посока на сен тропе, двигателите на бързата моторна лодка изреваха мощно като разярено лъв и тя пое обратно в морето. Само след секунди настигна спасителната лодка. Бертран не видя какво се случи непосредствено след това, но двигателите изреваха дори още по-силно и тя изчезна бързо в далечината. Когато вълнението на водата, предизвикано от преминаването й, оттихна, Бертран погледна отново. Моторната лодка бе вече много далеч, смаляваше. Все повече и скоро щеше да се слее с хоризонта. Лекият ветрец, който идваше заедно с зората, диплеше повърхността на водата. Нямаше и следа от гумената лодка. Нито от жената. Ужасен, Бертран си пое дълбоко дъх. Нима мъжът я бе прегазил. Нима я беше убил. Заклати усилено глава. Не, разбира се, че не. Вероятно бе извадил жената от водата. Бертран просто не бе успял да види сцената, защото се разиграваше прекалено далеч. Хвърли последен поглед, после ужасен затича колкото можеше по-бързо към хотела. Нямаше да каже на никого за това. Никога не би могъл да опише какво бе видял. Защото, разбира се, си го беше въобразил. Нали? Глава 59. Мак не можеше да спи. Стана още преди птиците да са пропели и отиде да провери какво има на щанда за вестници в хотела. Но бе прекалено рано, дори да са ги доставили. Погледна навън през стъклените врати. Небето бе сиво, нямаше дори нюанс на синия цвят. Имаше още време до изгрева на слънцето но разходката по плажа в хладната ранна утрин щеше да го ободри и да прочисти обърканите му мисли, да му даде време да премисли всичко насаме, защото нещата определено ставаха все по-сложни. Подръпна къишките на кучетата. «Хайде, момчета!» каза и тръгна към вратата. В този миг Бертран Оливие влетя през нея, ококорил широко очи. Лицето му бе мъртвешки бледо, а косата настръхнала. «Бертран!» Гласът на Мак бе по-остър, отколкото му се искаше. Но това бе така, защото бе разтревожен. Първата му мисъл беше «Какво прави това дете навън в пети и половина сутринта?» А следващата «Какво го е оплашило толкова много?» Бертран се поколеба. За части от секундата погледът му срещна този на Мак. После той се стрелна бързо покрай Мак. Мак го сграбчи за рамото. «Хей, момче, какво има?» Изпаднал в паника, Бертран се отскубна и затича нагоре по стълбите, а после и по коридора към стаята си. Пъхна несръчно ключа в ключалката, накрая успя да отвори, шмугна се вътре и заключи след себе си. Облегна гръб на вратата. Сърцето му биеше тежко в гърлото. Свали очилата си и ги хвърли на пода. Ако бе наистина звушено зрение, нямаше да види онова, което си въобразяваше, че е видял. И нямаше да може никога и на никого да разкаже за него. На никого и особено на Мак Райли. Полицията щеше да дойде, да му задават въпроси, да му вземат бинокъла и може би дори да повярват, че той е убил жената. Тялото и със сигурност щеше скоро да изплува на повърхността и щяха да разберат, че е била убита. И щяха да го хвърлят в затвора, майка му щеше да каже, че я е опозорил. Доведените и деца щяха да се превърнат в единствената и грижа и той нямаше да е част от тяхното семейство. Без да откъсва гръб от вратата, се свлече на пода, присвил колене до брадичката си. Замисли се за Лорин. Тя бе негова приятелка. Може би все пак имаше човек, на когото да разкаже какво бе видял. Имаше риск, но бе решил да го поеме. Ако изгубеше приятелството на малката Лорин, щеше да отиде в затвора, без да се оплаква. Нямаше да му е останало нищо мило навън, и нито един човек, с когото да разговаря. Мак разходи кучетата по бреговата ивица, Остави ги да тичат на воля, хвърляше топка във водата и гледаше как пират се опитва да плува, пляскайки с двата си предни крака, като всяко нормално куче, докато Тесоро, като истинска дама, отскачаше назад всеки път, когато някоя малка вълничка намокреше изисканите й лапички. Срещата с Бертран бе обезпокоила дълбоко Мак. Момчето не бе спряло дори за да каже здраве и на пират, към когото Мак знаеше, че изпитва любов и привързаност. Бертран бе много оплашен от нещо. Мак бе видял страха в очите му. Макар и да бяха до някъде скрити зад стъклата на огромните очила. Бе видял ужаса. Сковал тялото му. Бе наблюдавал и влиянието на адреналина, който го караше да тича по коридора така, сякаш го гонеха всички демони на ада. Мак знаеше всичко за страха. Той също изпадаше в това състояние, когато се намираше в ситуация, от която не виждаше изход. И знаеше, че е видял точно този безнадежден страх в очите на Бертран. Стоеше на ивицата, мокър пясък, и гледаше как пират подхвърля топката във въздуха, а Тесоро изтънчено ближе, султа от съвършените си лапички. Хвърли поглед през рамо и видя очертанията на покрива на вилата на Виолет. Прозорците й проблясваха в мръсно сиво не отразяваха дори внезапно избухналите слънчеви лъчи, които озариха небето и промениха цвета му от опалов до ярко розов. След това се появи намек за изкрящо зелено, тюркоазно и накрая лазурът блесна в цялото си великолепие, за да се срещне със Средиземно море там, докъдето стигаше погледът. Липсваше само цветната дъга, която щеше да придаде на пейзажа вълшебството, което не би могъл да постигне нито един майстор на четката. Обаче тази земя не бе вълшебно царство. И вилата на Виолет не бе сън. Мак усещаше, че тя е в основата на всичките му проблеми. И докато вървеше обратно по плажа, взе твърдото решение най-послед да направи нещо по въпроса. Върна се в хотела и видя, че зад рецепцията отново е Рене. Добро утро, Рене, Спря за да вземе вестниците, които бяха доставени в негово отсъствие. Станала си рано днес. О, мусю Райли, Каролин още не се е върнала от Авиньон и аз я замествам. Ти си добра приятелка, Рене. Тя се усмихна. Всъщност, не, мусю. Не познавам Каролин много добре, но съжалявам, че майка й е болна. О, да, майка й. Каза Мак замислено и се върна в стаята при спящата красавица. Мина покрай стаята на Бертран и се спря за миг. Чудеше се дали да не почука и да не запита момчето за станалото. Чу водата от душа и реши да отложи това за по-късно. Може би детето щеше да се е успокоило до тогава и да прояви по-голямо желание да говори. Сутрешното кафе все още топло в сребърния чайник и обичайната кошничка, сладки кифлички и круасани им бяха поднесени на количка, която бе оставена пред стаята им. Грехът на съни помисли си Мак с усмивка и бутна количката вътре. Изкара я на малката тераса и свежият утринен мирис на разцъфнали рози на в ноздрите му. Морето блестеше и обещаваше безкрайни забавления. Да, каква вакансия! Влезе обратно в стаята. Картината, купена от антикварния магазин, бе подпряна на масата до леглото. Трябваше да признае, че къщата наистина много приличаше на вилата на Виолет. Съни лежеше по гръб, наполовина загърната в смачкания бял чершав, вдигнала ръце над главата си с розовите длани навън, наклонила глава на една страна така, че лицето й едва се виждаше под облака лъскава черна коса, накъдрила се леко заради утринната влага. Мък реши да не й казва нищо за ефекта от морския въздух, защото знаеше, че това би могло да я накара да изпадне в депресия. Пълните усни бяха полуотворени, клепачите й трепкаха като на човек, който сънува, а миглите й пърхаха като криле на пепероди. Ако не я познаваше, човек би бил готов да се закълне, че са фалшиви. Обаче в това момиче нямаше нищо фалшиво. Всяка част на Съния Алварес бе истинска, включително слънчевата й душа. Мак я остави да спи и се върна на терасата. Наля си кафе, седна удобно, вдигна краката си на съседния стол, отхапа от кифличката, поръсена с захар и разтвори вестника. Поне за миг всичко безпокойно. Глава 60. Бертран остави студената строя вода от душа да се стича по лицето му и подутите клепачи. Да охлади главата му, която го болеше така, сякаш бе отвоила размерите си. И да прогони лошите мисли. След половин час се подсуши облече чиста риза с полуяка, която издърпа от купа дрехи, оставени от камериерката върху стола. Прекара вече уръфаната синя копринена вратовръзка на раета през гайките на широките си сиви къси панталони и я завърза на възел над кокалестите си хълбуци. Погледна се в огледалото. Не изглеждаше различно от момчето, което беше и вчера. Но знаеше, че се е променил. Невинността му си бе отишла. В чеса мократа си руса коса, почисти стъклата на очилата си с съгълчето на чершафа, сложи ги обратно на големия си нос и напъха краката си в калните маратонки. Хвърли поглед на светещите зелени цифри на часовника си. Беше почти 8 и половина. Дали не бе прекалено рано да събуди Лорин? Замисли се за миг. После свирамене. Нямаше значение, не можеше да чака. Отвори вратата и надникна в коридора. Камериерката буташе количката, но му махна за поздрав и той отвърна. След това заключи внимателно вратата, пусна ключа в джоба си и тръгна възможно най-тихо към стаята на Лорин. Допря ухо до дървото и чу музиката, характерна за анимационните филмчета. Сигурно телевизорът бе включен. Почука. Лорин отвори веднага. Беше облечена в свободна оранжева пижама, на врата и висеше веришката със сребърното сърце, която тя никога не сваляше. Бертран за първи път я виждаше в нещо различно от тюлена рокличка. Ако се изключеше онзи път, когато я е бе видял по бело, докато плуваха. Но то бе нещо различно. Косата изтърчеше на две миниатюрни плитчици, Бузите й бяха порозовели от съня. Тя каза: О, здравей! Какво искаш? Бертран се изчерви. Беше направил грешка. Не трябваше да идва. Тя не искаше да го види. Аз, аз и, и исках. Да, да, говоря с теб, заекваше силно. Лорин носети, че нещо не е наред. Погледна го по-внимателно и видя за червените му и подути очи. Влезе обратно в стаята, обуджапанките си, върна се при него и го хвана за ръката. Изминаха целия коридор, слязоха по стълбите, прекосиха фоайето и излязоха навън през стъклената врата. Изненадана, Рене гледаше странната двойка. Деца. Помисли си с усмивка, и отново посвети вниманието си на екрана на компютъра. Днес бяха пристигнали много гости и тя бе заета. Марко, пиколото, беше на поста си. Стоеше на стъпалата и чакаше. Както винаги, щеше първо да обслужи заминаващите гости на хотела, а след това и пристигащите. Усмихна се, като видя момчето и момичето, които минаха бързо покрай него, сякаш не очакваха някой да ги забележи. Странно, помисли си и продължи да лъска стъклената врата. Бертран и Лорин стигнаха до боядисания в синьо кафе бар и барманът, който в момента приготвяше поредното еспресо, вдигна поглед. Видя ги, както и клиента, мъж. Дошъл от Париж и също баща на две деца. Погледите им се срещнаха и двамата се усмихнаха и загледаха след момчето и момичето, които зашляпаха из водата, без да свалят обувките си. Деца, казаха едновременно. Малко по-късно Лорин се обади. Бертран. Да. Какво има? Бертран не можеше да започне да говори. Ами ако не му повярваше, ако му отвърнеше, че той е убил жената и за това смъртта й му е известна. Събра кораж и посочи скалата, където сушата в близост до вилата на Виолет се срещаше с морето. Като стигнем там, може би ще ти кажа. Лорин Кимна. Уважаваше правото му на мълчание. Бертран забави крачка скалата се приближаваше все повече и повече. Скоро щеше да се наложи да си признае. Пристигнахме. Лорин се разположи на малък камък, който се вдаваше навътре във водата. О, Бертран, погледни! Извика и се наведе. Можеш да видиш всички рибки. Водата е толкова бистра, че се вижда дори дъното. Бертран също се наведе да погледне. Рибките се стрелкаха вън и вътре в пролуките, а пясъчното дъно бе надиплено като вълниста женска коса. Лорин се наведе толкова ниско, че едва не потопи глава във водата. Чувствам се като русалка. Извика, разпери широко ръце и замърда крака като опашка на риба. После изгуби равновесие. Хвана се здраво за Бертран, който на свой ред се залови за скалата. Двамата се олюляха на ръба. Бертран стискаше с всички сили скалата с едната си ръка, а с другата, Лорин, дръпна я е рязко и тя политна назад. О! Извика. Заболяме. Бертран я изгледа гневно. Май не си даваше сметка, че бе спасил живота й. След това Лорин изпищя. Пръстите й потърсиха сребърната веришка. Продължиха да търсят. После тя изпищя повторно. Бертран, веришката ми. Няма я. Бертран погледна голия и врат. После, в празните й очи, равнодушни като синьото небе, Лорин бе изгубила най-ценното за нея. Единственото в целия свят – което имаше значение. Той наведе отново глава над водата. Тя бе бистра като стъкло, обаче веришката не се виждаше. Вдигна глава към малката Лорин. Тя все още стискаше голия си врат, в очите й се виждаше паника. Бертран се изправи. Съблече ризата си, свали маратонките и очилата си. Ще я намеря. каза, скочи във водата. О, извика малката Лорин. О, Бертран! Изкочи във водата след него срещнаха се лице в лице под чистата вода, която бе придала на кожите им зеленикав оттенък. Дългата коса на Бертран се изправи нагоре. Очите му изглеждаха огромни. Сграбчи Лорин за ръката и започна да рита усилено. Двамата изплуваха на повърхността като коркови тапи. Той държеше победоносно веришката над главата си. Открих я, малка Лорин. Извика. Открих я. Седнала на ръба на скалата, Лорин се наведе и го целуна по бузата. Сълзите й се смесиха с морската вода. Веришката бе сложена на врата и от майка й. Бяха я купили заедно от Тифани последния път, когато майка й успя да излезе извън къщи. След това тя бе завела Лорин на обяд и дори й бе позволила да пропусне салатата и да се нахвърли веднага на пържените картофи и шоколадовия шейк. Майка й пиеше лимонов чай – и си бъбреха радостно за какво ли не. Е, не за всичко. Сега Лорин знаеше това. Два месеца по-късно майка й бе мъртва. Лорин погледна Бертран. Това се случи, защото не облякох тюлената си рокличка. Той поклати глава озадачен. Кое? Да изгубя веришката. Мама не можеше да ме защити, защото не знаеше къде съм. Не могла да ме открие без рокличката ми. Бертран разбра. Малката Лорин наистина вярваше, че майка я гледа от небето и че може да я види където и да е заради ярките цветове. Подаде и веришката и каза, не аз да я сложа на врата ти. Лорин наведе глава и той внимателно я постави и закопча така, че сърцето прилегна точно в ямката на гърлото й. Той се отдръпна назад и я погледна, а Лорин въздъхна от благодарност и му се усмихна. «Ще вляза отново във водата», каза Бертран, видях и нещо друго там долу. Лорин клекна на ръба на скалата и загледа с тревога след него. Пясъкът бе разровен и водата вече не бе чиста. Изпита радост, като видя тялото на Бертран, а после той отново изплува на повърхността и изплю водата, събрала се в устата му. Виж какво намерих, показа и нещо. Тя се наведе и го взе от ръката му. Беше дамска чанта. Бяла, подплатена и със знака се се, за който дете от Тексас, като Лорин знаеше, че е марката на Шанел. Бертран се изкачи на скалата при нея. Лорин отвори чантата. Изумени, загледаха съдържанието й, а после се спогледаха. Евро, ахна Бертран, хиляди евро. Лорин мушна пръст между мокрите банкноти. Който ги намери, трябва да ги задържи. Каза. Нещо като награда. Обаче Бертран знаеше какво е това. Това бе дал мъжът от лодката на жената преди да я убие. Това бе нейният дял от вината. Нададе вик на паника, грабна чантата от ръцете на Лорин и я захвърли долу на плажа. Не беше забелязал пират, който тичаше към тях. Нетърпеливо да подхване нова игра кучето захапа чантата и я разтърси. Мокрите банкноти литнаха във въздуха, после се посипаха по пясъка. Хей, момче каза Макна Бертран. Какво става? Глава 61, Мак също виждаше малката Лорин за първи път без тюлената и рокличка. Дрехите, с които бе облечена, му приличаха на пижама. И беше мокра. Бертран, който бе само по къси панталони, също бе мокър. Мак се усмихна. Поне не се бяха потопили в студената вода голи, но сега и двамата изглеждаха оплашени. Избягваха погледа му и гледаха към пират който се забавляваше извънредно много да подхвърля разни хартийки във въздуха. Мак хвана една от тях, пригладя с пръсти. Беше банкнота от 500 евро. Погледна останалите банкноти, разпилени по пясъка като конфети в сватбен ден, после вдигна поглед към двете деца, които го гледаха оплашено в отговор. По-добре слезте оттам и ми помогнете да ги съберем. В гласа му се долавеше студена нотка, която ги накара бързо да скочат – да коленичат в пясъка и да започнат да събират парите. Мак стоеше с кръстени ръце, изчака да ги съберат и да му ги подадат и каза «Чантата също». Бертран изтича да вземе бялата чанта от скалата, върху която я бе захвърлил пират. Кучето реши, че това е нова игра, нададе вой и облиза лицето му. Бертран преглътна сълзите си. Плачеше му се, но беше момче, а момчетата не плачат. Поне не често остави внимателно чантата до купа пари. Мак гледаше на прегнатото младо лице и сърцето му умекна. Не знаеше в какво са се забъркали тези две деца, но Бертран бе най-оплашеното момче, който някога бе виждал. «Добре, станете!» Двете деца го послушаха, изправиха се и изтупаха пясъка от себе си. От носа на Бертран и от тънката плитка на Лорин капеше вода. Мак ги хвана за ръцете. «Елате с мен!» Върнаха се при скалата. Сега ще седнем тук и ще ми кажете съвсем точно какво става. Да започнем с теб, Бертран. Бертран преглъдна. Погледна Лорин за подкрепа и тя кимна. Кажи му, окоражи го. Бях в леговището си, започна Бертран. Лорин го погледна изненадана. Мислеше, че се кани да разкаже как са намерили парите и поясни. Бертран има предвид тайното си скривалище, където отива, когато иска да бъде сам. То се намира на малък хълм, който гледа към водата. Заспах? Продължи Бертран. Като се събудих, рибарските лодки вече не бяха в морето. Небето бе сиво и разбрах, че зората скоро ще изгрее. Погледнах часовника си. Беше пет часа. Мак си спомни как Бертран тичаше с широко отворени очи през своето на хотела в пет и половина същата сутрин. Видял си нещо в открито море? Предположи. С забележката си целеше да улесни нещата за момчето. Бертран кимна. Бърза моторна лодка. Голяма, дълга може би 15 метра, черна или много тъмна. И мощна. Двигателят им ме събуди. Ръмжеше като звяр. Лодка лъв, каза малката Лори, но удивена. Беше присвила колене под брадичката си и ги бе обгърнала с ръце, като че ли се опитваше да стане по-малка, и Мак да не забележи присъствието й. Не беше сигурна какво ще се случи, но бягството и се струваше добра идея. Чувстваше се виновна, защото се канеше да открадне парите и да помогне на Бертран да избяга от майка си. И после какво? Подкани го мак, без да откъсва поглед от него. Лодката приближи до скалите. Сигналните светлини не светеха. Само лампата в салона. Видях мъж и жена вътре. След това тя изтича на палубата. Гласът му трепереше, докато разказваше на мак, как е стояла там, а вятърът е развявал косата и дългата ирокля, рокля, как мъжът ти бе подал нещо и тя го бе прибрала в чантата си. «Ето, това е твоят дял от вината», каза мъжът със смях. Бертран замълча. «И после какво, Бертран?» Подкани го мак отново. После тя каза, че ще разкаже всичко. Скочи в спасителната лодка и потегли към Сен-Тропе, Бертран постави ръце пред лицето си, а голямата лодка потегли след нея. Бързо. Настигна я. Не видях точно какво се случи, но моторната лодка продължи към хоризонта, а от спасителната нямаше нито следа. Бертран погледна безпомощно Мак. Мисля, че той я прегази. Остави я да се удави. Лорин изпищя, после покри устата си с глан. Ужасените и сини очи се взираха в Бертран. Още не го знаем със сигурност. Каза Мак, с което искаше да успокои Бертран. «Успя ли да различиш името на лодката?» Бертран поклати глава. «Бинокълът ми не бе умен, и не можах да го видя». Беше тъмно. Мак вдигна подплатената бяла кожа на чанта. Той също познаваше логото на Шанел. Освен това беше виждал тази чанта и преди. «Мусюрай ли? Ще ме хвърлят ли в затвора сега?» В гласа на Бертран се долавеше примирение. Малката Лорин постави ръка на рамото му и го стисна, за да го успокои. Мак каза: Никой няма да те изпрати в затвора за това. Не си направил нищо нередно. Канехме се да откраднем парите, каза Бертран. Но само защото искахме да платим сметката на Бертран за хотела, а и ако имаше парите, нямаше да му се наложи да отиде в пансион. Нито да види жестоката си майка отново. Лорин защитаваше приятеля си и Мак одобряваше това харесваше тези две странни деца, но те му бяха поставили задача за разрешаване. Очевидно щеше да му се наложи да отиде в полицията с тяхната история. Обаче първо трябваше да ги заведе в хотела, да се изкъпят и преоблекат и да сподели със съни какво е научил, преди да предприеме следващата стъпка. В хотела цареше раздвижване. Двете пикола носеха куфари и помагаха на една старица да слезе от огромен сребрист Мерцедес. Мък постави длани на раменете на децата, за да ги задържи, докато старицата изкачи стъпалата, които водеха към входната врата. Тя беше много стара, лицето й бе силно набраздено от дълбоки бръчки и жълтеникаво на ярката слънчева светлина. Тя изкачи с двете стъпала, а сивото и шалче от шифон се вееше след нея като знаменце на бриза. Рене излезе иззад рецепцията и целуна на старицата и по двете бузи. Добре дошла отново. Мадам Ларио, извика. Лятото не е същото без теб. Добре дошла в хотела на мечтите. Глава 62, Макс пря. Обърна се и изгледа мадам Ларио. Тя бе дребна, слаба и крехка, като птиче и вероятно 90 годишна. Не беше човек, от когото можеше да се очаква да извърши измама с отдаване под найем на недвижима собственост в стремежа си към бърза печалба. Тази старица очевидно разполагаше със средства и идваше всяко лято в хотела на мечтите, където с нея се отнасяха като спочетен гост. Тази мадам Ларио бе жертва, не крадец, жертва на кражба на самоличността. Бе готов да заложи и последния си долар, че Каролин Кавалиер е в основата на всичко това. Отидете да вземете душ и се преоблечете, каза на децата. Ще се срещнем във вътрешния двор. Ще закусим и ще обсъдим какво да направим. Те му благодариха и затичаха нагоре по стълбите, а Мак се обади на Съни по телефона. Любими, измърка тя в отговор. Липсваш ми. Можеш ли да слезеш до пет минути? Нещо в гласа му извикал нея тревога. Две, каза и затвори. Каишките на кучетата се бяха оплели. Мак ги разплете и хвана тази на пират. Взете Соро на ръце, а тя беше в едно от добрите си настроения. И го близна бързо по ръката, вместо да оголи зъби. Благодаря, каза той. Поне веднъж да си дружелюбна. Съни вече слизаше по стълбището към него. Беше облякла късо сини потнича и бели къси панталони. На устните й, както винаги през деня, беше положено червено червило, Диор. А на носа й бяха огромните слънчеви очила. Съжалявам, нямах време да взема душ. Целуна го и остави червен отпечатък на устните му. Който побърза да изтрие с си. Пърфимът ти е прекрасен, каза той, прегърна я и чу как Тесоро, притисната между телата им, изръмжа. Както обикновено, каза Съни. Винаги сме в ситуация, в която няма време дори за душ. Както и да е, какво има? Каролин Кавалиер. Макия хвана за лакътя, пресякоха в лаето и излязоха във вътрешния двор, който вече бе буквално осеян с гости на хотела наслаждаващи се на спокойна закуска. Седнаха до масата, отредена за тяхната група, Унази дългата до фонтана, откъдето се виждаше трапезарията, както и част от терасата. Съни поръча кафе. Плъс форт, каза на сервитьора. Авец дулайт слауд ей локоут. Какво означава това? Запита Мако задъчен. Силно кафе с горещо мляко в каничка. Така е по-добре, отколкото да поръчаш кафе със сметана. Защото можеш да добавиш точно толкова мляко, колкото желаеш. И така, кажи ми защо ме измъкна от леглото и какво имаш за Каролин. Да не би отново да си я заловил да залага. Мисля, че този път е играла на хазарт с живота си. Разтревожена, съни притисна тесоро към гърдите си. Пират, както обикновенно, седеше на ръба на фонтана и от време на време потапеше крак в него, за да се охлади. Мак остави на масата бялата чанта с парите. Виждала ли си я преди? Съня гледаше втренчено, обаче не я докосна. Чантата с марката на Шанел на Каролин. Той отвори и сън зяпна, око корена, купчинките банкноти. После, с празен поглед, мак. Бертран се гмурнал сутринта до скалите в близост до плажа. Той е открил. Но, но... Съни се опитваше да намери обяснение, обаче Мак и каза да не си прави труда. Разказа и какво бе видял Бертран. Вярвам, че жената е била Каролин. Добави. А и тази чанта е нейната. О, мили Боже! прошепна съни ужасена. Мак вдигна ръка. Почакай да ти кажа всичко. Току-що срещнах мадам Ларио. Брадичката на съни потрепери, очите й бяха станали кръгли като палачинки. Какво? Истинската мадам Ларио, която е 90 годишна дама и съвсем определено не е измамница. Коя е тя тогава? жертва на открадната самоличност. И вярвам, че нашата Каролин е онази, която е сторила това. Чуй, съни, Каролин работеше тук, в хотела, и е имала достъп до цялата лична информация на мадам Ларио, до паспорта й, до банковите й сметки, до номерата на кредитните й карти. А онова, с което не е разполагала, е разчитала да научи от самата мадам Ларио. Старица като нея, която идва тук от години, вероятно би доверила на Каролин всичко. Продължи: Каролин е знаела, че вилата на Виолет е празна. Разкрила е банкови сметки на името на мадам Ларио, като е дала необходимите данни. Нямало е причина някой да подозира каквото и да било, защото Каролин не е дала адреса в обявата. И когато ние, щастливците, мечтаещи за вакансия в горещата южна Франция, сме отговорили на рекламата и сме изпратили парите си, тя ги е взела и се е скрила. Но, мак, нашата мадам Ларио, измамницата е на средна възраст, развлечена с кафява коса и очила. Да! И Джоел Крендлер е в инвалидна количка с сенки под очите, избледата кожа на човек, не видял от години слънчева светлина. Защото почти не излиза от дома си. Не разбираш ли, Съни, кафявата коса, безформените дрехи, очилата? Всичко това е било маскировка. Съни изведнъж осъзна какво ужасно нещо се бе случило. О, мили Боже, проплака. Някой е убил Каролин. Обаче не заради парите, които ние платихме за вилата. Те вероятно са в някоя банка. Мак посочи мокрото евро. Обзалагам се, че тук има поне 10 000 долара. Получила ги е от някой друг. Ето го твоя дял от вината, казал мъжът. Бертран го е чул. Очевидно Каролин го е заплашила, че ще каже истината. И той я е премахнал, още преди да е имала възможност да си отвори устата. Искаш да кажеш, че мъжът съзнателно е прегазил спасителната лодка? Мак кимна. И сега аз трябва да реша какво да направя по въпроса. Замисли се за миг, после каза. Съни, какво? Нашата мадам Ларио е отишла в Цюрих, където се опитала да продаде открадната картина на сиора на частен колекционер. О, мили боже! Ах, насъни като си спомни! Значи е била тя. Каролин е била нещо повече от хитра измамница. Знаела е още как да сложи ръце върху откраднатите предмети на изкуството. И достатъчно глупава да се опита да ги продаде. И, повярвай ми, се е уловила в капана на собствената си измама, каза Мак. Ще отидеш в полицията, разбира се. Мах се замисли. Проблемът ми е малкият Бертран. Изплашен е до смърт, ужасен е, че ще го хвърлят в затвора. Но разбира се, че няма. Искам ти да му го кажеш, а после да дойдеш в полицията с нас. Съни видя двете деца да се провират между масите. Ето ги и тях. Каза тихо. Добро утро, мадам. Бертран застана до масата, а Съни потупа стола до себе си и го подкани да седне. Малката Лорин отново бе облякла оранжевата си тюлена рокличка. Съни подаде тесоро и детето, притихнало го взе мълчаливо от ръцете й. Добре, каза Съни весело. Да поръчаме закуска, после ще ви кажа какво ще направим. Няма да изпратят Бертран в затвора, нали? Малката Лорин бе вдигнала твърдо брадичка и бе стиснала устни, готова за битка. Не, сладката ми, Бертран няма да отиде в затвора. Не е направил нищо нередно. Всъщност, Бертран, ти си героят. Видял си нещо лошо да се случва и си уведомил мак, който е известен детектив. Знаел си на кого да кажеш. А след това си открил и дамската чанта. Тя посочи чантата, която бе все още върху масата, и видя как детето трепна. Мак побърза да я вземе и да я остави на стола. Са ни каза: Дал си на мак чантата с парите. А той е казал, че ще се погрижи. Сега, ние всичките, ти, аз и Мак, ще уведомим полицията. Хвърли поглед на малката Лорин. Не мисля, че ще имаме нужда от теб, сладката ми. Можеш да останеш тук и да се грижиш за кучетата. А ние с Мак ще се погрижим за Бертран. Усмихна се на всички около масата. Готово. Ето, че всичко е решено. Бертран е видял нещо наистина лошо, което никога няма да забрави. Но то е нещо важно, което ни помогна да разрешим и други загадки. Бертран, който вече се чувстваше малко по-добре, избърса очилата си съгълчето на покривката. Но коя е била жената? Мах се поколеба. Не искаше да разтревожи момчето с новината, че вероятно е била Каролин. Още не сме сигурни, Бертран. Полицията ще открие. Думите му отговаряха на истината. Този отговор задоволява ли те? Запита и Бертран Кимна. Добре, хайде, в такъв случай, да поръчаме яйца и препечен хляб. И от онези вкусни картофчета, или както там се наричат в тази страна. По мес фритес, каза малката Лорин развеселена. Може ли палачинки за мен, моля? Глава 63. Мак определи среща на всички пострадали от измамата за 9 часа същата вечер щяха да поговорят във вътрешния двор, докато вечерят. Докато вървяха към тяхната маса, той видя, че Рене е сменена от мъжа, който обикновено беше нощна смяна. Двете пикола се бяха свили въгъла, бяха приближили глави и говореха тихо. Барманът се усмихваше, докато приготвяше напитките и сервираше ледено студените бири. Атмосферата бе спокойна. Тялото на Каролин Кавалиер бе изхвърлено на скалите малко по-надолу по брега, близо до Хиер тъй като тя нямаше роднини, извикаха управителя на хотела, за да я идентифицира. Удавниците, подути и с зеленикава кожа никога не са били приятна гледка. Младата жена едва можеше да бъде разпозната като красивата русокоса рецепционистка. Управителят се бе върнал у дома си, за да се подкрепи с двойно уиски, а новината се бе разнесла сред персонала като горски пожар. Никой не знаеше какво се е случило, нито защо. Знаеха само, че жената, с която бяха работили, е мъртва. Разговорът на Мак с местната полиция запълни някои празнини, но също така повдигна и някои въпроси. Бертран, който стискаше здраво ръката на Съни, беше разказал историята си и, за негова изненада, го бяха похвалили за действията му. Браво! беше му казал капитанът от полицията и го бе потупал по рамото. Ти си смело момче. Майка ти ще се гордее с теб. Бертран знаеше, че това не отговаря на истината, но се чувстваше много по-добре, след като бремето бе паднало от съвестта му. По-късно същия следобед Мак бе придружил представителите на полицията до апартамента на Каролин. Дрехите, с които се бе маскирала като мадам Ларио, висяха в гардероба й, а перуката и очилата бяха прибрани в котия. Каролин не умееше да крие нещата си. Всичките документи, Договорите за найемането на офиса, отменените чекове, личната информация на истинската мадам Ларио, личните и сметки бяха прибрани в малко бюро под прозореца. Гардеробът на Каролин бе пълен със скъпи дрехи, които бе купила с откраднатите пари. А в малкия сейф, вграден в стената, откриха бижутата и диамантените обеци, които бе носила в бара пещерата на Рой, диамантена гривна и други подребни неща. Каролин очевидно бе жена с изискан вкус и изкушението да си набави красивите и скъпи неща се бе оказало прекалено силно. Страстта и към вещите не й е донесла нищо добро, каза са тъжно, когато Маки разказа всичко това. В 9 часа двамата влязоха във вътрешния двор, където другите вече седяха около масата. Никой не се усмихваше, дори Белинда. Какво става? Прошепна тя. Сякаш някой е умрял, Мак се огледа, за да се увери, че малката Лорин не е сред тях. Тя ще вечеря с приятеля си. Били кимна към масата въгъла, където обикновено се хранеше Бертран. Двете деца седяха едно срещу друго и пълниха устите си с пагети с сос болунес. Страхувам се, че някой наистина е умрял. Каза Съни и Чусара Дахва. Каролин Кавалиер, уточни мак. Красивата рецепционистка. Нейт изглеждаше изумен. Автомобил на злополука. Предположи. Мак вдигна ръка, за да го накара да замълчи. Нека първо ни донесат виното, после ще ви разкажа какво точно се е случило. След половин час, след като ги бе осведомил за събитията, те седяха мълчаливо и отпиваха от Вьо Телеграф, препоръчано им от Нейт, опитвайки се да преосмислят новините от деня. Добре, аз вече не очаквам да си върна парите за найема на вилата на Виолет каза Белинда накрая. Но защо някой ще я убива? Точно това трябва да открием. За щастие, полицията също разследва. Значи вече не сме сами. Запита Нейт. Точно така. Не сме. Да оставим нещата на тях. Мако пита виното отново. После, нетърпелив да ги развесели, поне малко каза. Чудесно вино, Нейт. Благодаря. Открих го само преди два дни. Каза Нейт уж между другото когато купих къщата. Четири чифта очи се насочиха към него. Сара се облегна невинно назад и скри усмивката си. Какво си направил? Запита Белинда. О, нали ви казах. Купих къща. В старо укрепено село с името Бонио. Но аз го знам, извика тя. Била съм там. Очарователно е. Нейт никога до сега не бе чувал да наричат някое село очарователно. Не мога да повярвам. Съни му се усмихваше. Виждаше се, че е развълнувана. Не знам как стана, призна той. Къщата като че ли просто бе създадена за мен. Възхищавам се на хората, които могат да вземат бързо решение, каза Съни. Нейт се усмихна горчиво. Решение, което ще се отрази на останалата половина от живота ми. Тя се наведе и го потупа по ръката. За добро, сигурна съм, каза тихо. Кога ще можем да видим къщата? Белинда отчаяно искаше да забрави за убитата млада жена. Вътрешно трепереше и мислеше, мили Боже, можеше да съм аз. Когато кажете, ще организираме излет до там. Нейт поръча още една бутилка от превъзходното червено вино и започнаха да обсъждат вечерята. Двете деца играеха покер, докато ядяха сладолет и като ги гледаше, били се радваше, че не знаеха за Каролин. Твърдо реши никога да не узнаят. «Добра работа свършихме днес», каза Мак на Съни и точно в този миг звън на телефонът му. «Хей, човече!» – избоботи силният глас на Рон Перин. «Искаш ли да научиш още нещо за Крендлер?» «Разбира се!» Мак отпи поредната глътка вино. Изненада, изненада, той обикаля наоколо. «Разбира се без да би я научи!» Лети със собствения си самолет и винаги взема със себе си сиво кафявата си хрътка. Тя никога не е участвала нито в лов, нито в надбягване. Но казват, че е единственото същество, което той обича. Имал е вече доста и все еднакви. Очевидно Мария Калъс му е подарила първата и от тогава все има по една. Странно, кучетата му като че ли никога не остаряват. Виждаш ги някой ден да живеят щастливо, разглезени и да се хранят от сребърна паница, а на следващия има ново куче. Същата порода, същия цвят само че по-младо. Както някои богати мъже сменят съпругите си, защото гледат на тях като на трофей, каза Мак замислено. Заменят ги с по-млад модел. Малвата твърди, че ги убива. Показва какъв съдист е всъщност. Не съм чувал обаче някой да е постъпвал така със съпругата си. Но ти благодаря, че се обади. Дръж ме в течение, каза Перин. И помни стаята ти те чака. Мак се усмихваше, докато натискаше бутона за край на разговора. Тази работа с кучетата го тревожеше. Сега знаеше със сигурност, че Съни наистина бе видяла Джоел Крендлер на летището в Ница. Кой друг би водил със себе си сиво-кафява хрътка? Глава 64. По-късно Съни и Мак седяха на терасата и се държаха за ръце, загледани безмълвно в индиговата нощ, заслушани в тихия плисък на вълните, които се разбиваха в брега. Наслаждаваха се на флуоресцентната светлина, образуваща пътечка във водата, и двамата мислеха за Каролин, кавалиер. Съни бе тази, която накрая наруши мълчанието с дълбока въздишка. Бедната Каролин, каза тъжно. Цялото това внимателно планиране и изпълнение, всичките тези лъжи и за нищо. Знаеш ли какво мисля? Мако бърна глава и я погледна. Какво? Че най-вероятно е замесен мъж. Каролин, не може да се е обличала така само за собствено забавление. Помниш ли, Валенти в казиното? Мак кимна. Вече мислих за него и за агресивното му поведение спрямо нея. За това колко бе е досан. И знаеш ли какво още, е Съни Алварес? Помощник частен детектив? Съни се усмихна. Кажи ми, мъж като него, изискан и опитен, обигран. Даже. Мъж като него, съни Алварес със сигурност има бърза моторна лодка. Като си спомни яхтата и вълнението, изписано по лицето на Валенти, докато пореха водата, сани се съгласи. Но защо му е такава лодка? За да може бързо да пренася откраднатите от големите вили по крайбрежието предмети на изкуството, вместо да рискува да попадне на засада на полицията по шосетата. Съни ококори очи. О! Наистина ли мислиш, че Валенти е крадецът? Ето как мисля, че е станало. Валенти е дошъл тук, в хотела да изпие едно питие или да вечеря. Срещнал е Каролин и е разбрал веднага каква е красива млада жена, устремена към парите. Обзалагам се, че я е съблазнил, което не е било трудно за него, тъй като е привлекателен и богат. Сигурен съм, че лесно се е подала на чара му. После я е използвал за извличане на информация за заможните гости на хотела, както и за местните, с които е много възможно да се е запознал в казиното. Не е възможно обаче всички богати хора да са били колекционери на предмети на изкуството. Не, но аз казвам, че Валенти е разработил хубавичък бизнес тук, а печалбата е била в откраднати предмети на изкуството и пари в брой. Измамите му са били подобни на тези на Каролин, само че по-крупни. Как в противен случай е успял да запази разточителния си начин на живот? Яхта като неговата струва скъпо както и цял един сезон в Южна Франция. Мислиш, че работи сам? Мак мълча дълго преди да каже. Не, не мисля. Не Валентия мозъкът, а Крендлер. Мак. Ален Хасаин от Интерпол провери полетите на Крендлер от Париж и Цюрих. През последните три години той е летял до тук или до близки летища поне 30 на пъти. И шест от тях са били по времето на кражби на предмети на изкуството. Мисля, че Валенти е член на международна банда, оглавявана от Крендлер, и те всички се срещат тук, в Южна Франция. Вероятно пристигат с лодките си нощем, обират богатите вили и вземат не само картини, но и бижута и антики. Обикновенно кражбите оставали неразкрити до завръщането на собствениците, въпреки скъпите охранителни системи, които понякога не били ефективни. Плячката била транспортирана в бързите моторни лодки и окривана на яхтата на Валенти, докато шумът не отихне. Каролин случайно открила каква е играта на Валенти. И тъй като била глупава, се опитала да го изнудва. А той казал, че вместо да й даде пари, ще я направи част от играта. И така тя ще спечели много повече пари, отколкото ако продължи да работи в хотела и да извършва измами. Валенти знаел, че тя е крадец и вероятно е намекнал, като краставите магарета се надушват през 9 баира, за да й подскаже, че това му е известно. И тя се е хванала на въдицата. Когато обаче я е зарязал, тя заплашила да го издаде. Валентия поканил на яхтата, присмял се на заплахата й, дал и нейния дял от вината и после я прегазил с бързата моторна лодка. Валентия е убил. Така е. По заповед на Крендлер. Глава 65. Бертран и Лорин бяха на паркинга на хотела. Той помпеше гумите на един от шесте велосипеда, оставени на разположение на гостите на хотела. Велосипедът като че ли бе на това място още от отварянето на хотела. Отзад на кожената седалка бе прикрепена кисийка. Вътре имаше котийка надписана с красиви букви, а в нея комплект превързочни материали и шишенце дезинфектант. Това трябваше да е достатъчно да се обработи раната ако някой паднеше и се удареше. Велосипедът бе снабден с звънче и ръчна спирачка, което се струваше на Бертран повече от достатъчно. Той продължи да помпи и спадналата гума бързо стана твърда. Никога не съм виждала такъв велосипед. Малката Лорин клекна до него и го загледа сериозно как работи. Как ми се иска да беше моят? Бертран потупа старата кожена седалка така, както Лорин потупваше конете в Тексас. Никога не бе имал велосипед. Лорин му подаде сламена шапка и сложи на главата си своята, купена от магазин на Кей Сюфрен. Неохотно бе заменила от краднатата, която бе оставила обратно на стойката за шапки в хотела. Косата й бе прибрана на две малки кокчета над двете уши, а между тях носеше тиарата на принцеса. На носа й имаше очила, които бяха почти толкова големи, колкото тези на Бертран. Беше облякла розовата тюлена рокличка да отидем на разходка с велосипеда, предложи тя. Къде? О, няма значение. Отговори му неясно, но Бертран знаеше, че мисли за вилата на Виолет. Беше ясна и слънчева сутрин. Добре, ти вземи онзи велосипед. Той посочи съседния, който бе втори по качество, и каза. Следвай ме. Лорин се качи на велосипеда и завъртят педалите, старайки се да не изостава. Бертран вече минаваше през тясната порта, за да излезе на алеята. Момичето махна за поздрав на едрият мъж, който се бе облегнал на стълба и четеше вестник под сянката на смокиновото дърво. Не беше лев, но тя знаеше, че е някой от неговите хора. Той махна в отговор, и тя завъртя бясно педалите, за да настигне Бертран. Знаеше на къде е тръгнал и защо. Бертран, извикал молително. Намали те. Той хвърли поглед през Рамо. Пълничките и крачета се движеха бързо, но просто не можеше да го настигне. Започна да върти педалите по-бавно. Отиваме да видим вилата, запя неочаквано лорин. Прекрасната вила на ос. Тази не е вилата на ос, каза Бертран. Разбира се, че не е глупчо. Просто сричките съвпадат с нотите. Това е всичко. И отново запя. Отиваме да видим вилата. Прекрасната вила на ос! Неочаквано и за самия себе си, Бертран открича и приглася. Като въртяха педалите един до друг, те се спогледаха и се усмихнаха. И изведнъж на Бертран му олекна. Тежеста на всичко случило се изведнъж се смъкна от раменете му. Мак и съни го бяха спасили от полицията. Нямаше да отиде в затвора. Беше казал каквото знаеше и дори го бяха похвалили за това. Бертран не чуваше често добри слова и тези го накараха да се почувства добре. Майка му не се беше обаждала скоро, но сега имаше Мак и знаеше, че той винаги ще му помогне. И Съни, която търпеливо му бе обяснила как стоят нещата. И Лорин, неговата приятелка. И баща й, който го бе помолил от сега нататък да се обръща към него и бе разрешил на Лорин да прекарва известно време с приятеля си. Ако обещаете да не се забърквате повече в Бели, беше добавил Били с усмивка. В момента Бертран беше навън и се наслаждаваше на разходката с велосипед. И дори мечтаеше някой ден да спечели колоездачната обиколка на Франция. Разбира се, трябваше веднага да започне да тренира. Осъзна, че се усмихва и хвърли кос поглед на Лорин. Розовата и тюлена рокличка се развяваше на вятъра, причинен от движението им, а тярата бе прилепнала за кафявата и коса, така че сега думата принцеса се четеше наобратно. Тя също се усмихваше. Рядко можеше да се види усмивка по лицето на Лорин и тази на Бертран стана дори още по-широка. Всъщност той избухна в смях и я принуди да се обърне към него изненадана. «Бертран!» – извика тя. «Ти се смееш!» Той е отметна глава и се смя още известно време, като се наслаждаваше на веселото си настроение. Лорин примигна, после се присъедини към него. Смейки се толкова силно, че им се виеше свят – Двамата въртяха бързо педалите към вилата на Виолет, без никаква мисъл за призраци. Този път Бертран мина първи през почти скритата врата и влезе в задната градина. Лорин подпря велосипеда си навън до неговия и го последва. Спряха и се огледаха страхливо. Обаче днес всичко изглеждаше нормално. Ярката слънчева светлина заливаше земята. Сенки имаше само под гъстите клони на дърветата, штурците пееха високо в розмариновите храсти. Двойка гълъби, изненадани от присъствието им, излетяха по посока на богенвилиите, където бе гнездото им с двете малки, които все още нямаха пера. После и затъгъла на къщата се показа жълто куче. О, възкликнаха двете деца отчудено и се огледаха страхливо за собственика му. Обаче той не се появи, Кучето очевидно беше резултат от някакъв лабораторен експеримент. Жълтата му козина бе мръсна и спластена. Изплезило език, то седеше на задните си лапи и чакаше да види какво ще направят след това. Търпението му сякаш казваше, че не очаква прекалено много от който и да е човек. «Какво правиш тук, момче?» Заговори му Бертран на френски, защото знаеше, че това е родният език на животното. Кучето на остри уши и наклони глава на една страна, все едно, че слушаше. Виждаш ли, умно е, отбеляза Лорин. Мършаво е. Ребрата му се четат. Бертран потупа собствените си ребра, които, като тези на кучето, щяха да пробият кожата. Мислиш ли, че е гладно? В гласа на Лорин се долаваше тревога. А дали си има господар? добави още по-разтревожено. Бертран се замисли. Двамата с кучето се спогледаха. Той подсвирна и то вдигна глава. «Виенсици цхен, изкомандва Бертран и кучето се изправи, обаче не помръдна. Страхува се. Лорин бе изпълнена със съчувствие. «Виенсици цхиен на каза тя и кучето затича към тях. Спря рязко на разстояние, където не можеха да го докоснат. «Няма къишка!» – отбеляза Бертран. «Бездомно е!» Лорин плесна с ръце и животното отстъпи оплашено назад. «О, съжалявам!» Извика тя коленичи и протегна ръце към него. Бертран клекна до нея. Спомни си, че прибрав джоба си остатъка от кифлата за закуска. Бе престояла и смачкана, но пак бе по-добре от нищо. Извади я и я предложи на животното. То подуши въздуха, после се приближи предпазливо. Бертран продължи да държи ръката си протегната. С рязко движение, жълтото куче грабна предложената му храна. И само след две секунди от нея не бе останало нищо. Бертран гледаше кучето с копнеж. То му отвръщаше със същото. Не можем да го задържим, разбира се, каза той, защото това щеше да каже майка му. Лорин въздъхна. Не можем, съгласи се едва чуто. Трябва да влезем вътре сега, каза Бертран на кучето. Двете деца го заобиколиха внимателно. То остана на мястото си и само обърна глава, за да ги проследи с поглед. Толкова е красиво. Прошепна Лорин, обърна се да го погледне и зърна надеждата в очите му. Обзалагам се, че е добро куче. Може би е изоставено от туристи. Или може би живее тук. Възможно е да е било на Виолет. Ти си луда. Не може да принадлежи на призрак. Лорин се закова на място. Ето! Възкликна победоносно. Призна най-после. Има призрак стояха на стъпалата пред кухненската врата. За секунда Бертран изглеждаше несигурен, но после започна да търси ключа, който портиерът криеше в саксиите със здравец. Този път той бе на мястото си. Не съществуват призраци, каза отключи вратата и я отвори. Застана в средата на смълчаната, сенчеста кухня и му се прииска думите му да отговаряха на истината. Чуваше дишането на Лорин зад себе си. Окей, тук няма откраднати картини, каза високо, за да предупреди призрака за присъствието им. Прекуси кухнята. Чуваше тихите стъпки на обутите в балетни пантовки крака на Лорин. Благодари мислено на Бога, че днес не е обула кълбойските бутуши. Бяха в салона. Под белите чершафи, покриващи мебелите, можеше да се крие всичко. Децата бяха прекалено оплашени, за да надникнат отдолу. Върнаха се в коридора вратата към будуара на Виолет бе затворена. Спряха пред нея. Избягваха да се погледнат, да не би да видят страха в очите си. Бертран побутна тежките очила по-нагоре на носа си и прокара длани през косата си. И бутна вратата. Беше тихо. И тъмно. О, Бертран! Прошепна оплашено Лорин. Той се замисли за нея и как двамата се смееха неудържимо, само преди минути – докато въртяха педалите под ярката слънчева светлина. Знаеше, че трябва да прояви смелост и, странно, споменът му даде кораж да пристъпи вътре и да включи осветлението. Полилеят за мъждука. Светеше само една кружка, но за Бертран това бе по-добре от нищо. Беше се похвалил на малката Лорин, че е бил в вилата на Виолет много пъти и че я е познава като опакото на дланта си. Беше вярно, и вярваше, че е възможно кръците да са скрили тук плячката си. Обърна се да погледне Лорин, която продължаваше да стои на прага. «Знаеш ли какво мисля?» каза тя. «Какво?» «Трябва да отидем при Мусил Франсуа Рейно, собственика на картините, и да му кажем, че според нас са били откраднати с яхта и че е възможно да са скрити в вилата на Виолет, може би в градината. Тя бе като избояла и там бе възможно да се скрие почти всичко». И той ще ти даде наградата, защото си бил толкова умен. Добре, съгласи се Бертран, изпитал облегчение. Така той ще може да дойде и сам да открие откраднатите картини. Изключи осветлението и затвори вратата на Будуара. Двете деца забързаха обратно през кухнята. Излязоха навън и видяха, че кучето продължава да стои там, където са го оставили. Бертран, каза Лорин, какво? Може би това куче също е призрак. Призраците не хапват престояли кифлички. О, мисля, че трябва да е било на Виолет. Той свира мене. Виолет е била стара, умряла е преди години. А това куче е младо. Е, може да е пра като на кучето на Виолет. Май нямаше да се предаде лесно. Двамата изучаваха животното с поглед, а то ги гледаше втренчено в отговор. Бертран, какво? Защо не лае? Мисля, че се страхува. Бертран знаеше, че е прав. Подсказваха му го очите на кучето, в които се четеше страх и молба. Момчето познаваше добре тези чувства. Реши на всяка цена да устои на погледа му и каза на Лорин. Сега трябва да отидем при Мусю Рейно и да му кажем какво мислим. И да вземем наградата. Тя засия при мисълта, че Бертран скоро няма да зависи от милостта на жестоката си майка. Сложи ръка на шията си, за да се увери, че веришката е все още там. Бертран я бе спасил и сега тя искаше на свой ред да го спаси. Да вървим, каза и тръгна бързо по обраслата с бурени пътека към портата. Жълтото куче вървеше тихо след тях. Бертран се обърна да затвори портата, но то се промъкна, пъргаво като всяко животно. И отново седна на задните си лапи, втренчило поглед в тях. «Мисли, че е твоето», каза Лорин. Бертран свира мене и още веднъж се застави да прояви твърдост. Просто е гладно. Отговори, качи се на велосипеда и потегли обратно по алеята. Лорин го последва, но преди това хвърли тревожен поглед назад. Не можем просто да го оставим там, извика. Гладно е. Бертран обърна глава и велосипедът се залюля несигурно. Кучето потичваше след тях с изплезен език и с надежда в очите – Бертран спря, кучето също. Не виждаш ли? В гласа на Лорин се долаваше същата надежда, която светеше в очите на животното. То ти принадлежи. Мак ми каза, че е спасил пират. А сега ти трябва да спасиш това куче. Бертран си представи как го придружава по време на нощните му експерименти. Как го къпе и го вчесва, така че козината му да заблести. Представи си още как плува в морето с кучето до себе си. Щеше да споделя храната си с него и то нямаше да му струва нищо. Не помисли въобще какво ли ще кажат служителите в хотела, когато се появи с това огромно бездомно куче. «Как ще го кръстим?» – запита. «Бюти!» «Бюти!» – красавица, бележка на преводача, той сумтя презрително. Прекалено е женствено. А и кучето е френско. Спомни си онази нощ, когато всички гости бяха пристигнали в вилата на Виолет. Ездачите в бурята – както ги бе нарекал по едноименната песен на Дорс. «Какво ще кажеш за Сторм?» Запита. «Сторм, буря, бел прев». Малката Лорин отговори. «Не, той е Жълтокуче». И точно това бе неговото име. И когато Бертран извика «Тук, Жълтокуче, ви сици, то размаха опашка. Отиде до Бертран и се сви в краката му, а момчето се наведе и го потупа по врата с думите. «Добро момче», и то затича след тях, докато те въртяха педалите бързо по пътя, който щеше да ги отведе до Вила Амбасадор, където живееше Франсуа Рейно. Двамата с Лорин отново пееха. Отиваме да видим Рейно, прекрасния Рейно от ОС. Глава 66. Съни седеше на терасата и държеше в скута си отворения лаптоп. Не чуваше нито гукането на гълъбите, нито врявата, която идваше от децата в басейна. Нито шума, който вдигаха перките на червения хеликоптер, който летеше ниско над плажа. Вниманието й бе изцяло погълнато от информацията, която Google бе извикал на екрана. Фон Мюллер, немско благородническо семейство, барони от 15 век. По-късно играят основна роля в Обединението на Германия, осъществено от канцлера Бисмарк, и придобиват още повече земя в Вестфалия както и собственост в градовете Хамбург и Дюселдорф. Изгубват всичко по време на Втората световна война, включително огромното семейно имение двореца, който скромно наричали Хаус Мюллер. Фамилията не била плодовита и накрая, през 1920, останали барон Вилхелм Аугуст фон Мюллер, съпругата му, баронеса Дизел Хана фон Мюллер и техния син Курт Вилхелм Аугуст фон Мюллер, роден на 8 януари, 1920 година. Курт фон Мюллер бил истинско музикално чудо и му била предричана блестяща кариера като концертен пианист, обаче така и не постигнал нищо. Станал известен като акомпаньор на известни певци и актриси, но и това не траяло дълго. През юли 1944 Курт фон Мюллер бил арестуван и обвинен в шпионаж и заговор с французите. През цялото това време живял в Париж, бил офицер от немската армия и работел за Райха. Избягал, както се говорило, с помощта на любовницата си, Виолет, обаче бил заловен и екзекутиран на следващата година. Барон и баронеса фон Мюлер загинаха при въздушно нападение над Хамбург само преди няколко месеца. Единственият им син, Курт, е последният от рода фон Мюлер. С неговата смърт ще умре и титлата барон. Доста намалелите фамилни имения са разделени на малки парцели. Курт фон Мюллер ги е завещал на работниците си, чието семейства се грижат за фамилия фон Мюллер от десетилетия. Съни разучи внимателно герба. Орел и лисица на фона на щит. Беше същият, който се виждаше и на пръстена. Влезе обратно в стаята и взе синята кадифена котийка от най-горното чекмедже на скрина, където я беше скрила под кашмирения си половер. Постави пръстена на пръста си с мисълта за Курт фон Мюлер, немеца, съюзил се с французите. Последното придаваше нов обрат на историята. Мислеше още и за Виолет, която го бе обичала. Дали Курт, нейният любовник, и бе дал пръстена преди да умре, за да го помни, после, по-късно, бяха арестували и нея. Но за какво? Въздъхна. Струваше и се, че няма да намери отговор на въпросите си. Златният пръстен бе хладен и изведнъж и стана студено. Затова го свали и го прибра в котийката. Трябваше да има отговор на случилото се с Виолет и единственото място, където можеше да го открие, бе вилата й. Като че ли накрая всичко водеше нататък. Като мислеше за вилата и за начина на живот на собственичката и по времето, когато целият свят е изглеждал млад и всички са били влюбени, Съни си спомни аромата – който изпълваше въздуха. Беше сигурна, че това е специалният парфюм на Виолет. И тъй като Виолет бе живяла там, а производителите на най-добрите парфюми, съвсем наблизо, в грас, вероятно той все още можеше да се намери. Или производителите поне щяха да знаят къде може да го открие. Като благодари, че живее във века на компютрите, са ни потърси адреса на производителите. След 10 минути вече пътуваше към Грас. Отново сама, защото Мак беше слев. Двамата щяха да проверят дали синият пикасо не е в порт Гримо. Никой не бе виждал яхтата от нощта, в която Каролин се бе удавила. И Мак искаше да знае защо е така. Твърдеше, че Валенти е замесен и няма да му позволи да се измъкне. Съни отиде първо да каже довиждане на Белинда и Сара, които завари да играят брич с Били и французин на средна възраст с остри черни мостаци и блестящи сини очи. Е, блестяха поне когато гледаше Белинда, което ставаше доста често, както забеляза, и Съни останала съвсем за малко при тях. Обаче Белинда изглеждаше отчаяна. Сега не мога да отида дори на плажа. Прошепна тя на Съни, като държеше внимателно картите, за да не пропусне печелившата си ръка. Не си единствената, отговори Съни, която не бе отишла на плашнито нито веднъж. Беше в Сен-Тропе, а новият тибански костюм бе прибран в чекмеджето, докато мак търсеше убийците, а тя бе последите на парфюм и тайните на мъртва жена. Къде е малката Лорин? Запита тя били. Огромната шапка бе отново на главата му, въпреки отчаяните усилия на Белинда да го накара да престане да я носи. Съни забеляза, че той обръща много повече внимание на красивата млада жена и Французина, отколкото на картите си отиде да кара велосипед с новия си най-добър приятел, французойчето. Приятно дете. Но изглежда, че няма много приятели. Както и моята Лорин. Нейто отиде да се порадва на новата си къща. Добави Сара. Тя като че ли купнеше да бъде с него, вместо да играе брич в красивия вътрешен двор на хотела. Обаче нейно задължение бе да прави компания на Белинда. Да я държи потоко И да се грижи тя да не направи някоя лудост, като например да избяга отново в Сентропе. Съни им каза, че ще отиде до Грас, за да огледа магазинчетата за парфюми и козметика, и Белинда я посъветва да се придържа към тези със семпъл аромат. Никой няма такъв успех с парфюмите като французите, добави. Разбира се, мислеше си Съни, докато шофираше отново по шосето към Кан, а после пое по отбивката, която водеше към хълмовете високо над града, трябва да отида при малките производители, които са на все същото място от повече от век. Първото магазинче, което откри, бе разположено навътре в градина, пълна с цветя, в великолепна къща имение от началото на 20 век, с каменен портал и елегантни сенници на раета над прозорците. Младият мъж зад стъклената витрина бе много любезен и откровен. Каза, че съжалява, но не произвеждат парфюм с аромат на виолетки. Всъщност такъв се произвеждал само на едно място, поне доколкото той знаел, а той познавал всички производители в околността на Грас. Въпросното място било близкото село. Той опъти съни към селцето Ле Белотьор и магазинчето Флор де Парфюм. Титлата бе грандиозна, но мястото се оказа малко ателие на тясна странична уличка в близкото село. Тя влезе през ниската каменна арка. Прекоси павираното дворче и почука на плътно затворената дървена врата, която носеше белезите на дългогодишна употреба. След малко се чуха стъпки, после вратата се открехна. Коя стейтло? Беше женски глас. Пардан, мадам. Съни напрегна ума си, за да се сети как да каже на френски. Търся производител на парфюм с аромат на виолетки. Майс, ецхерцхен продуцтеор, дигоне парфум партицулирей. Ла парфум до виолет. Он ми и дит establishment естаблисмент астейт да соул продуцтеор. Мислеше, че се е изразила достатъчно ясно за човек, който не говори френски добре, а и не е правил опити от години. Жената вероятно я бе разбрала, защото каза «Мадам, ни персон не демандер ди парфум виолеттес по спорту ур което в превод означаваше «Никой не е търсил парфюм с аромат на виолетки от години», Майс Мадам емо, Мо аппел, Санора Алварес. е Вояч е спаци елемент Пор Си Астейт Парфум. Джей Имплор Мадам Си Астейт Посибъл Волс Ми Ел Айдер. Съни на практика я молеше. Казваше, че е дошла чак от Калифорния, за да открие точно този парфюм с мирис на виолетки. Вратата се открехна с още сантиметър. През тесния процеп я наблюдаваше едно око, скрито зад стъклото на очила. «Ой си, астейтка!» каза жената и най-после отвори вратата достатъчно. Съни влезе. В коридора бе тъмно и миришеше на хиляди различни цветни аромата. Жената не бе стара, беше може би прехвърлила прехвърлила те Висока, слаба и елегантна, с тъмна коса, прибрана на кокна тила и с очила с сини рамки. Очите й бяха тъмни приличаше на испанка с черния шал с ресни и штампи на цветя, преметнат през рамото и изисканата черна рокля, която подчертаваше хубавата й фигура. «Извинете ме за проявата на грубост», каза жената на перфектен английски. «Но баща ми е болен и не искам да бъде обезпокояван». Подаде и ръка. Женевия в Мютон Крафт. «А сега кажете ми отново, мадам Алварес, с какво мога да ви помогна?» Съни се извини, че я е обезпокоила и каза какво търси. Аз не работя в семейния бизнес, обясни Женевия в Мютон Крафт. Живея в Париж. Баща ми е болен и това е причината да съм тук толкова рано през лятото. Обикновено идвам с децата си през юли. За нещастие, баща ми е последният, който познава производството на парфюми. Когато и той си отиде, ще бъде свършено и с нашата парфюмерия а тя съществува от 170 години. Добави стъга в очите. Аз обаче нямам талант за парфюмерист и животът ме понесе в друга посока. Отдадена съм на семейството и работата си. Свира мене и съни отново каза, че съжалява, задето ги е обезпокоила и ще си тръгне веднага, обаче Женевия в Мютон Крафт вдигна ръка, за да я спре. Ма и сном, мадам! Нека видя какво ще намеря за вас! Баща ми е в този бизнес почти от 60 години. Ако някога сме произвеждали този парфюм, той ще знае. Извинете ме, ще отида да го запитам. Тя остави съни в коридора и се отдалечи забързано. Върна се след 5 минути. Имам новини, каза с усмивка. Обаче баща ми иска първо да узнае защо търсите точно този аромат. Защото вярвам, че е бил създаден за една много специална жена, певицата Виолет. Женевия в Кимна. Ако това бе Викторина, създадена от баща ми, щяхте да сте оцелили правилния отговор. Тази къща е приготвила парфюма само за Виолет преди. О, толкова много години. Даже баща ми не може да си спомни колко са минали. Мирисът е бил специално създаден от букет Виолетки от Парма. Онзи рядък вид, отглеждан първо от италианците, наричан от тях цумте Ди Браза чисти бели цветове с светло-сини връхчета и нежна сладка миризма. Очевидно Виолет е решила, че трябва да има аромат, който да подхожда на името й и се влюбила веднага в този, произведен от нашата къща. Използвала го през целия си живот. За нея той станал, както казват, характерен като подписай. Ароматът оставал в стаята дори след като тя излезела и изкушавал всички мъже, които през годините се влюбвали в нея. Са ни каза. Тогава вие знаете историята на Виолет. Знам само, че била чаровница, завладяла много мъжки сърца, но че краят и бил тъжен и самотен. Нейната история е нещо като легенда в тази част на Франция. Благодаря ви. Сега поне знам и историята на парфюма й. А знаете ли, мадам, все още го усещам във вилата. Така разбрах за него. Били сте в вилата на Виолет. Съни се усмихна. Само за малко разказът ще бъде дълъг. Женевиев отново вдигна ръка. Само минутка. Каза и пак забърза към тъмната вътрешност на къщата, оставяйки за втори път съни в фоето. Върна се след няколко минути. Баща ми ме помоли да ви дам това. Подаде на съни квадратна кремава котийка, на която с тъмно червени букви бе гравирано името на парфюмерийната къща Les Bells Alteurs ди Die Parfum. И това на парфюма, Виолет. О, мили Боже! Съни бе така развълнувана, че заекваше. Възможно ли е това да е истина? Женевие в кимна. Баща ми пожела да я имате вие. Каза, че всеки, който познава Виолет достатъчно добре, че да му е известно името й, трябва да я има. Това вероятно е последното шишенце, пазено, за да напомня за някогашния парфюм. Как въобще бих могла да се отблагодаря на баща ви? Съни притисна котийката до гърдите си. Трябва да ми позволите да я платя. Не, той не би приел. Женевиев се засмя при мисълта. Искаше да ви благодаря, че сте му напомнили за миналите дни на слава. Това е всичко. Стиснаха си ръцете и съни закрачи с замаяна глава обратно през павирания вътрешен двор. Чу как старата врата се затвори след нея, мина през ниската каменна арка и излезе на тясната уличка. Колата я чакаше, обляна от ярката слънчева светлина, на площадчето, при което свършваше уличката. Измина разстоянието като на сън, седна зад кормилото и дълго гледа котийката. Някак страхливо отвори капачето и взе шишенцето. То бе така чисто, както и в деня, в който бе произведено в това същото малко ателие. Шишенцето бе квадратно и на него бе гравирано името Виолет и красива Виолетка от сорта Парма, Всяко венчелище, на която бе перфектно очертано. Пърфюмът имаше деликатния блед цвят на виолетките. Съни поднесе шишенцето към носа си. Макар то да бе запечатано, бе сигурна, че ще долови аромата. Слабия, но характерен мирис на виолетки. Навръщане се отби в малък цветарски магазин в кан и поръча огромна кошница виолетки парма за мадам Мютон Крафт. С моите благодарности, за да съживи спомените ви. Написана на картичката. Глава 67 Мак не откри и следа от Джоел Крендлер. Не се бе регистрирал в нито един от гранд хотелите, където обикновено отсядаха гости с неговия престиж и пари. Беше или в някоя вила, или на борда на яхта. Като, например, синият Пикасо на Валенти, каза Мак Пътуваха към порт Гримо, пристанищния комплекс малко по-надолу покрай крайбрежието. Чрез връзките си в Интерпол, Лев бе научил, че Крендлер не е в Монте Карло, нито в Сентропе. Решиха, че Порт Гримо е достатъчно далеч от обичайния маршрут на скъпите яхти, и той ще може да остане там, без да бие научи. Това бе само предположение, обаче мак добре знаеше, че в тази игра понякога няма нищо по-сигурно от догадките. Знаеш ли какво? Каза той на Лев, като влезе в лявото платно и изпревари. Порше с испански номер чието шофьор му показа среден пръст. Беше забелязал, че Порше, тата не обичат да бъдат изпреварвани. Още не съм имал време да заведа съни на плаш. А тук сме сякаш от цяла вечност. Смисълта за събитията от последните няколко дни добави. Или поне на мен ми се струва така. Предполагам, трябва да отговоря, че си го заслужил, след като доброволно си се заел с проблемите на толкова много хора. Отговори Лев. Мак отново влезе в лявото платно. Не съм. Те ми ги натрапиха. И ти, разбира се, не можа да откажеш. Мак знаеше, че Лев е прав. Това бе неговата беда. Не можеше да каже не. Съни мислеше, че ще е добре да се оженим тук, каза. Лев му хвърли изненадан поглед. Мислех, че ви е добре така. И аз, жени, беше коментарът на Лев. Ти не изглежда да имаш проблеми с жените. Лев се усмихна. И да имам, не ги споделям. Поеми последващия изход от шосето. Посочи стремително приближаващия се пътен знак. Порт Гримо се намираше на изключително оживен път. Тук даваха под найем апартаменти и вили, къщи, магазини и кафе-барове, ресторанти и офиси за продажби на лодки и яхти. Градът имаше свой характерен облик и в момента, както и Сен-Тропе, бе претъпкан с хора и лодки. Като си проправеше смъка път сред движението, Мак съжаляваше, че въобще е дошъл. «Една бира ще ми се отрази добре», каза Лев, когато Мак най-после намери местенце на паркинг, който бе твърде отдалечен от бреговата ивица. Лятото на Южна Франция бе в разгара си и тук – огромни групи деца, разсеяни родители, колоездачи с раници на гръб, туристи. Те всички търсеха слънце, море и студена бира отидоха пеш до пристанището, където яхтите бяха закотвени борт до борт, а собствениците им седяха на палубите и пиеха ледено мартини, шампанско или бира, ядяха пресни стриди и наблюдаваха клиентите на отсрещните кафе-барове, които на свой ред им хвърляха завистливи погледи. Кафе-баровете се простираха по цялата дължина на пристанището, а за тях се издигаха вили с тераси, от които човек можеше да се наслаждава на морската шир. Ако погледът успееше да проникне през мачтите на яхтите, всъщност. Мак и Лев седнаха на терасата на кафе-бар с крайно неподходящото име Марлин. Не знаех, че ловят Марлин в Средиземно море, каза Мак с спомена за лова на риба в Бая, Мексико. Марлин, вид голяма океанска риба, Белпрев. Не ловят обаче, предполагам, че никой тук не го знае. Или пък, ако на някого е известно, то той не дава и пукната пара. Седнаха на маса отпред и пешеходците едва не ги настъпваха по краката. Или Марлин бе популярно заведение, или бе време за обяд, защото тази бе единствената свободна маса. Мак поръча бира Кроненбург, Алев Лев, Стела. Облегнаха се назад и загледаха към яхтите през нестихващия парад пешеходци. Мак хапваше сандвич с шунка, А. Лев, омлет със сирене. Трябваше да признаят, че са добре приготвени, а студената бира ги охлаждаше приятно. Мак каза, Крендлер има куче, а кучетата трябва да бъдат извеждани на разходка. Не може да остане скрит на яхтата си през целия ден. Освен ако не е убил кучето, Лев го погледна над чинията с умлета. Нали ми каза, че това се повтаря при него? Така чух. Обаче от самолета е слязал в компанията на сиво кафява хрътка и трябва да се оглеждаме за нея. Нека първо проверим яхтите. Синият Пикасо е голяма, дълга е 70 фута. Има само едно място, където може да бъде. Изминаха пристанището по дължина, за да стигнат до най-дълбоката точка на залива. Не беше лесно да видят синият Пикасо сред всичките други големи яхти, затова отидоха до дока, където яхтите биваха пребоядисвани или пък по тях се поправяха разни дребни щети. Синият Пикасо не беше там. Яхтата стоеше съвсем сама, закотвена малко по-навътре в пристанището. А на палубата и се виждаше малка сиво-кафява хрътка. «Познахме?» каза Мак и вдигна разтворена длан. А Лев се усмихна. «И какво ще правим сега?» запита Лев. «Ще чакаме следващия им ход. Има и ми доверие», каза Мак. «Със сигурност вече са го планирали. И той ще ни отведе до откраднатите картини. Според теб, Крендлер е умът на операциите. Готов съм да заложа жилището си за това. Кажи ми какво те накара да помислиш, че Крендлер е замесен. Изглеждаше, че винаги всичко води до вилата на Виолет, каза Мак. А Крендлер е купил мястото преди 10 години. Мисля, че винаги го е използвал като главна штаб квартира при кражбите. И че бързата черна моторна лодка превозва откраднатите предмети на изкуството по море, тъй като пътищата са доста по-опасни плячката е била доставена на борда на синият Пикасо, откъдето по-късно е била транспортирана до някое тайно местенце. Още не знам къде. И искам Крендлер да ни заведе до него. Сигурен съм, че за това е тук. Лев Кимна. Предполагаше, че никой няма да заподозре, че откраднатите картини се транспортират на борда на скъпа яхта. Никой не подозира в кражба достатъчно богатите. Мак каза. Готов съм още да се обзаложа, че черната моторна лодка също е някъде тук. Свираме не. Няма значение кога, но те отново ще предприемат нещо и тогава ще се обърнем към полицията. Защо не сега? Защото в момента това е само теория. И всичко може да се случи. Защо в такъв случай са убили Каролин? Знаеш ли, вероятно всичко е започнало като обикновено съблазняване. Каролин, също като Валенти, е била лишена от морал – все пак, тя откраднала самоличността на мадам Ларио и номера на банковата и сметка, за да осъществи измамата с отдаването на вилата под найем. Все още не знаем колко е спечелила от този удар, но залагам живота си, че го е извършила тя. Каролин обичаше лукса и беше решена да го получи на всяка цена. Лицето на Лев бе безстрастно. Беше чувал подобни истории и преди. Мак каза: Онова бедно дете, Бертран е имало нещастието да бъде свидетел на убийството. Валенти просто е осъществил поредното плащане. Отбеляза Лев. Със сигурност не е очаквал тя да полудее и да се опита да избяга със спасителната лодка. И за това е прегазил. Тя е мъртва. А Валенти не се вижда никъде. И тогава Крендлер се появява за последното действие. Как ще продадат картините според теб? Макс свирамене. мене. Има частни колекционери навсякъде по света. Мъже и жени, обсебени от определени художници, готови да платят каквато и да е цена за някоя тяхна картина. Държат ги заключени в тайни стаи или в огромни стоманени сейфове, където влизат сами, за да им се порадват да ги поддържат в ръцете си и да се дивят на притежанията си. Хората не си приличат по вкусовете, отбеляза Лев. Това, приятелю, кара този луд свят, от който двамата степ сме част, да се върти увери Гомак. Готов съм още да се обзаложа, че това също така е причината по стените на парижката къща на Крендлер да няма нито една стойност на картина. Не е склонен да ги дели с никого. Иска ги само за себе си и ги държи на място, където може да ги притежава в най-дълбока нощ и да им се наслаждава с най-тъмните кътчета на душата си. Господи! Възкликна Лев. Да тръгваме! Мисля, че съм по-щастлив да бдя над Белинда, и да се погрижа за Джаспър Лорд, отколкото за Джоел Крендлер. Добре, каза Макс с усмивка, да вървим. Глава 68. Същата сутрин Нейт бе потеглил рано към Бонио, за да види още веднъж къщата си. Малкъл му бе казал, че ще мине поне месец, докато придобие права над нея. Обаче той вече я чувстваше като своя. Щеше да плати в брой, разведеният немец бързаше да получи парите и това бе само в негово предимство. Никога преди не бе изпитвал такова вълнение. Различните видове собственост никога не бяха имали особена стойност за него, макар че според думите на агента по недвижими имоти неговото жилище бе последният писък на модата, желан от всички. Той не го бе желал, но въпреки това го бе купил и то му вършеше работа. Бе все така семпло, както и в деня, в който се бе нанесъл – два обикновени дивана, голямо легло и огромен телевизор с плосък екран. Нямаше лични снимки, никакви спомени в красиви сребърни рамки, защото Нейт нямаше такива. Липсваха и вази, тъй като никога не купуваше цветя. Едва сега, когато отвори вратата и пристъпи в този старомоден, но уютен свят на селската къща, той се почувства от дома си. Разхождаше се из къщата си, без да бърза. Провери душовете – всичките работеха. Излезе на терасата на спалнята, за да се порадва на гледката и дори легна на леглото, за да провери дали ще я вижда и оттам. Да, долината се зеленееше, а над нея се издигаше синята планина. Харесваше му и банята, белите плочки и черният му заечен пот. Дори огледалото в тъмно-сивата рамка предлагаше нов поглед към усмихнатото му лице, Обикновенно сериозно и загрижено, винаги замислено за нещо друго, а не за мига. А сега се наслаждаваше единствено на мига. Излезе импулсивно на улицата и закрачи към селския площад, където купи огромен букет слънчогледи. Сложи ги в голяма червена ваза, а не я постави на каменния перваз на прозореца, зад който се виждаше зелената шир. Цветовете на Прованс буквално го заслепяваха. Беше като да гледа жива картина от Ван Гог. И най-после разбра какво бе искал да пресъздаде върху платната си художникът. По-късно отиде до старата мелница, където за своя изненада завари Малкълм с престилка на кръста да носи от кухнята чинии и да отнася празните обратно. Изглеждаше забързан и зачервен от усилието. «Сервитьорката напусна», обясни му Малкълм, закрачил отново към кухнята. Роджер приготвя ястията и се налага да се справя сам с останалото. Изгледа преценяващо Нейт от главата до петите. Не искаш ли да ми помогнеш? Нейт завърза престилка на кръста си и се сети за Сара, която твърдеше, че е работила като сервитьорка в Хутърс. Сара бе загадъчна личност, пазеше живота си в тайна и вече два пъти го бе изненадвала. След като пиковият час за обяд премина, Роджер и Малкълм седнаха при него да изпият по чаша вино и да хапнат току-що изпечен хляб и парче първокачествено сирене. Тук се предлагаха два вида сирене – Сен Марселин, което имаше синкав оттенък и деликатното делице с Диицуеор. Ти подхождаха чудесно на местното розе, доста по-тъмно на цвятото нова, сервирано по крайбрежието, с приятен вкус на боровинки. Труден ден, въздъхна дълбоко Малкълм. Ще става все по-трудно, каза Роджер. Лято е. Всички вече имат работа и не може да се намери сервитьорка в радиус от 50 мили. А дори и по-далеч. А аз не изглеждам никак добре с престилка на кръста. Оплака се Малкълм и потупа коремчето си. Нейт вече бе свалил своята, макар да нямаше нищо против да им помогне. Радваше се на добрата храна, която приготвяха, както и на доволните клиенти. Обаче, когато казаха, че мислят да добавят ново крило и да разширят бизнеса до хотелче, беше изненадан. А някой ден може дори да имаме хотел. Добави с надежда Малкълм. Непретенциозен. Просто добър ресторант и стай над него. Нима всеки турист не се надява да открие точно това. Запита Нейт. Обзалагам се, че е така. Каза Малкълм. Страхувам се обаче, че трябва да направим ревизия на средствата си, да видим с какво разполагаме. Нито аз, нито Роджер сме добри с пресмятането, едва успяваме да държим счетоводните книги в ред. Понякога съм убеден, че повече влагаме, отколкото придобиваме, но все пак се справяме. Усмихна се весело на Нейт, който изведнъж доби замислен вид. Аз съм изключително добър с числата, увери го Нейт. Защо не ми обясните какво точно сте намислили? Аз ще погледна счетоводството ви и ще ви кажа дали е възможно. Двамата засияха. Никога преди не сме имали съветник, възкликна Роджер очарован. Когато по-късно през следобеда Нейт си тръгна, носеше със себе си счетоводните книги и архитектурните планове за допълнителните стаи, които трябваше да се построят над потока, подобно на миниатюрен мост. Идеята бе така очарователна, че на Нейт му се искаше да е част от нея. После осъзна, че всъщност би могъл. Щеше да идва тук, често и да обядва в Мулен Юбер. бе името на първия собственик на мелницата. И по този начин щеше да бъде част от всичко това. Глава 69 Жълтото куче потичваше зад Бертран, който се спускаше стремглаво надолу по хълма, възседнал велосипеда. От двете му страни се редяха лузята с все още неозрялото грозде. Той държеше стъпалата си неподвижно върху педалите, а ръцете – върху кормилото. Промени положението на тялото си едва когато стигна в подножието и то само за да натисне звънеца. Пееше с пълно гърло. Отиваме да видим вълшебника, чудотвореца Рейно. Лорин бе изплезила език и едва се осмели да отлепи крака от педалите, а ръката и сякаш бе залепнала за ръчната спирачка понякога вдигаше ръце, за да види дали няма да се катурне и често натискаше звънеца в опит да компенсира липсата си на умения. Отиваме да видим вълшебника чудотвореца Рейно. Гласът ти се носеше зад нея подобно на повей. Двамата стигнаха в подножието, подскочиха заради силно набраздената земя и извикаха оплашено. Лорин видя високата бяла каменна стена и името Вила Амбасадор над портата и натисна спирачките толкова рязко, че едва не изхвъркна през кормилото. Подпря велосипеда си на стената и каза на Бертран «Хайде!» Натисна звънеца и чу как звукът отекна дълбоко във вътрешността на къщата. Жълтото куче чакаше, свило се и задъхано в краката на Бертран. Децата подскочиха, когато във вратата се отвори малък екран и един глас каза на Френски – кой е моля? Лорин, която виждаше образа си на екрана, отговори. Лорин Башфорд и Бертран Оливие са дошли да видят Мусюрейно. Моля, добави. Настъпи дълга тишина. После женският глас каза. И защо искате да видите Мусюрейно?» Заради откраднатите картини, отговори Бертран. Отново дълго мълчание. Лорин размърда неспокойно краката си в износените балетни пантовки. Питаше се какво ще правят, ако планът им пропадне и му Рейно откаже да ги приеме. Ес илволс Плайт, мадам. Каза с най-добрия си френски акцент. Си, si а Това сигурно помогна, защото жената им каза да изчакат минутка. Екранчето изчезна, и двете деца зачакаха, като мърдаха неспокойно крака и вече едва ли не са жалили, че са дошли. След няколко минути на тишина, екранът отново се появи. Отварям портата! каза жената. Вървете по пътеката, тя ще ви отведе до къщата. Огромната порта от ковано желязо се отвори безшумно. После се затвори и остави кучето отвън, а то жално за скимтя. Двамата тръгнаха по широка алея с приятен коралов цвят, по край малки групички дървета, които преминаха плавно в морава, от която се разкриваше гледка към морето. После всичко това отстъпи място на широк павиран кръг пред къщата. Входната врата бе висока почти колкото вилата. Беше отворена и на прага ги чакаше приятна жена, която приличаше на испанка. Гледаше ги така, сякаш два вярваше на очите си. После ги помоли да влязат и им обясни, че Мосю Рейно ги чака в кабинета си. Франсуа Рейно седеше зад огромно старомодно бюро, което наистина изглеждаше като събратята си, украсявали офисите от началото на века. Беше увехтяло носеше белезите на дългогодишна служба и беше изцапано с мастилени петна. Столът също бе огромен и бе тапициран в бургунско червено кадифе. Мусю Рейно седеше, скръстил ръце и ги гледаше на тръба на очилата, които също носеха белезите на времето. Маратонките на Бертран проскърцваха по полирания дървен пот, а балетните пантовки на Лорин се подхлъзваха. Двамата стояха сковано, отпуснали ръце от страни. Никой не проговори. Франсуа Рейно едва сдържаше усмивката си, докато попиваше с очи пълничкото момиченце в износената тюлена рокличка и двете малки плитчици под огромната сламена шапка. И мършавото момче, чието колене стърчаха изпод широките къси панталони, завързани с стара вратовръзка, което го гледаше през стъклата на огромните слънчеви очила. То прокара нервно длани през косата си. Грешка, помисли си Франсуа, вече не способен да сдържи усмивката си, когато косата на детето, подстригана неравно, вероятно от самия него с груби ножици, настръхна. «Мария Долорес!» – извика той икономката, която чакаше до вратата, за да се увери, че господарят няма да изхвърли двете деца през вратата. «Донеси им лимонада, моля те!» – посочи двата стола пред бюрото. Децата седнаха мълчаливо и зачакаха. Лорин седеше на самия ръб, но краката, и пак не стигаха до пода. Без да помисли, тя започна нервно да ги люлее, питайки се защо вълшебникът Рейно не им говори. Лимонадата им пристигна на голяма черна табла, във висока кристална кана. Чашите им напълни Мария Долорес. Купчетата лед дрънкаха приятно, носеше се примамливият аромат на прясно изтискан лимон. Бертран бе прекалено нервен и се страхуваше, че ще разлее питието си, обаче Лорин взе своята чаша и го опита. Мерци, масир Рейнаут», каза срамежливо. Си, астейт ти арес биен. О, лопатит парле фран айс. Рейно допря върховете на пръстите си и я погледна. О, не говоря много добре. Опитвам се. Но усилието си струва. А как се казваш? Лорин Башфорд. Аз съм от Тексас. Рейно отново си позволи да се усмихне. Разбира се, Отговори весело и посвети вниманието си на момчето. А ти?, запита го. Бертран Оливие, масир. От Париж. Париж? В такъв случай предполагам, че и двамата сте тук във вакансия. Да, о, да, сър. Историята се изля от устата на Лорин, като лимонадата от кристалната кана. Тук сме заради откраднатите ви картини, сър. Знаем какво се случи. Как са ги откраднали и къде са те. Удивен. Рейно се наведе напред, облегнал лакти на бюрото. И откъде знаете това? Погледна въпросително Бертран. Досетихме се, сър. Е, малката Лорин се досети. Не, не бях аз, възрази тя, защото искаше наградата за Бертран. Двамата предположихме как се е случило. Аз помислих за възможността, докато бях на борда на яхтата и гледах брега. Реших, че е много лесно да пренесеш нещо от крайбрежна вила на борда. А после се сетихме за призрака в вилата на виолет. Добави Бертран. Лорин му хвърли триумфален поглед. Бертран каза, че призрак няма, но аз знаех, че не е така. Вероятно там броди призрак, затова и вилата е необитаема. Там ходят само крътците. И понеже вилата е празна, никой не ги вижда и дори няма да се досети да ги търси там. Продължи историята, развълнуваният Бертран. Видели сте откраднатите картини. В вилата на Виолет. Лицето на Бертран помръкна. Е, не е точно така, призна Лорин. А кратците, видяхте ли ги? Е, не. Само призрака, защото бе през нощта. Франсуа Рейно стана от големия тапициран с кожа стол. Заобиколи масивното бюро, взе кристалната кана и им наля още лимонада. Мария Долорес, извика. Моля те, донеси от онези сладки тропикана за децата. Седна в края на бюрото и ги загледа, без да се усмихва. Влезе икономката с цяла чиния сладки. Лорин благодари и си взе една. Имаше превъзходен вкус. След това отпи глътка лимонада и погледна Бертран, който дъвчеше внимателно и се опитваше да не прави трохи. Сър, каза Бертран, може ли да взема една за кучето си? Рейно се огледа с повдигнати вежди. Изглеждаше очуден. Сякаш пропускаше нещо от удивителната история, която му разказваха. И каза, не виждам куче тук. О, Мусю, той е бездомно куче. Има жълта козина и Бертран го кръсти жълто куче. А за вилата на Виолет знам, защото баща ми я не е за месец, а после всичко се обърка. Отидохме там за вакансията си, но къщата се оказа необитаема и ние отседнахме в хотела на мечтите, където бе отседнал и Бертран с майка си, само че тя го изостави, после той се гмурна и спаси веришката ми и сега знае за случилото се, дори за убийството, и вие можете да му дадете наградата, за да не се наложи да отиде в пансион и жестоката му майка може да остане в Италия с новите си доведени деца, където няма място за Бертран. Лорин спря, за да си поеме дъх. Бертран я гледаше втренчено, Очите му бяха станали лъскави като стъкло от шока. Не беше очаквал всичко това. Маки и Съни сигурно търсят Бертран в момента, добави Лорин. И татко ми били Башфорд. Ние живеем в Ранчо, Ранчото Глитър в Тексас. Бертран побърза да каже. Майката на Лорин е починала. Тя винаги облича тюлена рокличка, за да може майка и да я вижда отгоре, независимо къде е или колко хора има наоколо. И жълтото куче сега принадлежи на Бертран, добави Лорин. И умира от глад, горкото. Рейно вдигна ръце, за да спре потока от думи. Мария Долорес, извика отново икономката, моля те, пусни кучето вътре и намери храна за него. Вярвам, че е гладно. Изправи се и погледна мълчаливо двете деца. Не се беше трогвал така от нищо, откакто младият му приятел бе убит. Да излезем навън, какво ще кажете? предложи и ги поведе през френските прозорци към красивата пергола, облицована с сини и жълти плочки в мавритански стил. Загледа как Лорин се разполага върху сините възглавнички, разтворила колене, поставя длани в скута си и залюлява крака. А Бертран, напрегнат, застана до нея. Перголите са леки паркови елементи, които се състоят от колони, носещи скара от дървени гради. Белпрев. Значи познаваш Макрайли, каза той. И, сани, добави нетърпеливо Лорин. Те са наши приятели. А те знаят ли историята ви? За лодката, крадците и вилата на Виолет. Не, призна Бертран. Искахме сами да ви я разкажем, обясни Лорин. Рейно кимна, за да вземете наградата. За да спасим Бертран, нали разбирате? Лорин го гледаше право в очите. Той няма къде да отиде, майка му не го иска. А ако получи парите, ще може да живее и учи където пожелае. Разбира се, Мария Долоре се появи, като водеше жълтото куче на въженце. То вървеше послушно до нея, навело глава, но като видя Бертран, нададе радостен лай и затича към него, размахало опашка. Едва не събори економката в Лудия си бяг. Кучето е добро, каза Рейно. Бертран се усмихна. Нещо, което рядко се случваше. Да, сър, така е! Каза гордо. Мария Долорес се върна с купа храна. Лорин долови мириса на пилешко месо. Кучето го изгълта бързо, без да вдигне глава нито веднъж. Донесоха му купа вода и той е изпи жадно. Като опръска навсякъде, после седна на задните си лапи и започна усилено да се ближе. Обаче трябва да го научим на добри маниери, каза Лорин. Ще ви кажа какво ще направя, деца. Рейно застана пред тях с кръстени на гърди ръце стори им се висок, колкото дърво, когато вдигнаха очи към него. Ще проуча историята ви, ще проверя на борда на яхтата и в вилата на Виолет. Лицето на Лорин помръкна. Беше решила, че той веднага ще им даде обещаните 500 хиляди. И ако онова, което казвате, е вярно, ще сте спечелили наградата. Бертран знаеше, че всичко е приключило. Хвана въженцето и каза учтиво. Благодаря ви, Мусюрейно. После кимна с глава на Лорин, за да й подскаже, че тя също трябва да се сбогува. Тя гледа Рейно една дълга минута, после импулсивно изтича при него и прегърна коленете му с ръце. Благодаря ви, Мусиу Рейно, за лимонадата, сладките и храната за жълтото куче. След това последва Бертран вън от красивата, облицована с плочки, пергола. Обърна се и хвърли последен поглед. Знаете ли, каква песничка си пеехме, докато идвахме насам? Отиваме да видим вълшебника, прекрасния вълшебник Рейно. Усмихна му се през рамо и в следващия миг двете деца се скриха от погледа му. Глава 70. Мак се върна в хотела преди вечеря. Точно на време, за да сподели със съни подозренията си, че Крендлер е на борда на синият Пикасо и че е открил яхтата в пристанището на Порт Гримо. Не мога обаче да предприема нищо преди следващия ход на Крендлер или Валенти. Извика вече изпод душа, Заед да отмивам расотията и пота на дългия ден. Усмихна се, изненадан, когато съни се появи гола и започна да се понисва гърба му. Е, благодаря, бях прекалено уморен след дългото пътуване, за да се справя сам. Тогава защо не ми позволиш да ти помогна? Тя започна да масажира раменете му, а той отпусна главата си на гърдите. Студената вода закапа от брадичката му на пода. Струва ми се, че съм в рая. Прошепна мак. Обърна се и я взе в прегрътките си. Ме-ме, да се оженим, в такъв случай, каза сани. Той се отдръпна на ръка, разстояние и я загледа, без да я пуска. На миглите й блестяха миниатюрни капчици вода, а дългата й коса падаше по гърба като лъскав черен водопад. А как ще намерим време? Бях зает през целия ден. Съни долови да истината в думите му. Тя също бе заета. Ще се оженим ли, когато всичко това приключи? Първо трябва да отидем на плаж поне веднъж. Защо? Защото сме в Сен-Тропе и все още не сме успели да се порадваме на вакансията си. Съни кимна. Беше вярно. А всички други вече бяха ходили на плаж, включително малката Лорин. Ръцете на мак масажираха първо гърба й, а после и двете стегнати полукълба, които прилягаха плътно в дланите му. Сякаш бяха създадени за тях. Звън на телефонът. Мак нададе стон. А Тесоро излая. Телефонът продължи да звъни. Съни също нададе стон. Вниманието на Мак вече се бе пренасочило. Погледна я със смущение. Трябва да отговоря. Вече мислеше за Крендлер и Валенти. Грабнаха влия и се втурна към апарата, като оставеше по пода мокри стъпки. Тесоро тичаше по петите му, а пират по нейните. Райли обажда се Франсуа Рейно. Радвам се да ви чуя, сър. С какво мога да ви помогна? Рейно се засмя. Не знам дали можете да ми помогнете, но може би ще успеете да помогнете на двама ваши млади приятели. И той му разказа за посещението на Бертран и Лорин и за тяхната теория за кражбата. Господи, възкликна Макизумен. Две деца са се справили по-добре от мен. И как са се досетили? Точно до същото заключение стигнах и аз самият, ако се изключи вилата на Виолет като евентуалното скривалище за откраднатите картини. Моята догадка бе, че са били транспортирани с бърза моторна лодка и че тя се е срещнала с синият пикасо по-надолу по крайбрежието, вече вън от този район. И съм готов да се обзаложа, че картините ви са все още на борда на яхтата, скрити зад прекрасната и дъбова ламперия. Всъщност не съм виждал друга яхта, покрита цялата с ламперия. И как ще разберем дали догадката ви е вярна?, запита Рейно. В момента играта се свежда до «Ще чакаме и ще видим». И вече не става въпрос само за кражбата, а и за убийство. За смърта на млада жена. «Второ убийство, искате да кажете?» Гласът на Рейно бе остър. «Точно така. И вярвам, че знам кой го е извършил». Тесоро подръпна хавлията и Макия дръпна обратно на мястото й. «Все още не мога да се обърна към полицията, защото нямам доказателства. Те също не разполагат с такива. Но когато дойде моментът, ние ще сме там. В такъв случай ще оставя нещата във ваши ръце. А ще се погрижите ли за децата? Вижте какво са намислили и да не би да са в опасност. Говорим за убийство, Райли. Шокиран, мако съзна, че това е истина, и че две деца, които непрекъснато се бъркат във всичко, всъщност застрашават собствения си живот. Затова каза, не се тревожете, сър, ще се погрижа за тях. Съни бе оставила тесоро на терасата и тя лаеше възбудено по пълните. Пират лежеше в долния край на леглото и поне веднъж бе спокоен. Съни се бе излегнала в леглото. Мак спусна шторите и легна до нея. Хладни чершафи, приглушено осветление, деликатната извивка на гърдите й, на болата му брада, мъжката му миризма, настоятелните му ръце, кожа до кожа. Нима бяха правили по-сладка любов до този момент. По-късно лежаха отпуснати, той по гръб, а тя на една страна, преметнала крак през хълбоците му и отпуснала глава на рамото му. Целуваха се нежно и бавно и вкусваха от дъха си. Хайде да избягаме заедно, каза Съни тихо. Смехът на Мак излезе от дълбоко, чак от гърдите му. Съни Алварес, да не би да предлагаш да избягаме от центропе. Та хората идват тук, когато бягат, не и когато трябва да разрешат убийство, каза тя, очевидно, без да изпитва веселие. После се усмихна мило, за да му покаже, че му прощава неразбирането. Както и да е, проведох свое малко разследване. Протегна ръка към шишенцето парфюм, оставено на нощното шкафче пред старата маслена картина и го подаде на Мак. Той я е погледна въпросително, после красивата кремова котика. Накрая я отвори и извади деликатното флаконче. Красиво е! каза и прокара нежно пръсти по ръба на капачето, заслушан в разказа на съни за посещението и в старото ателие за производство на парфюми в грас. Струва ми се, че вилата на Виолет крие всички отговори, каза тя сериозно. Жена като нея, красавица и звезда, която е обичала и е била обичана, не би си тръгнала просто така. Не би умряла в самота някъде по света. Мак не бе толкова сигурен, Виолет е била арестувана след войната и обвинена в бог знае какво. Разбрала е, че е свършено с предишния й живот. Какво и било останало, та да иска да живее. Трябваше да вечерят в 9 с другите пострадали от измамата. Той погледна стария златист, часовник на стената, реликва от средата на миналия век, намерила нов живот тук, в хотела на мечтите. Предполагам, че просто е изгубила мечтите си, каза. Глава 71. Мак беше в бара и разговаряше с Били. Виждаха Лорин и Бертран, които играеха покер в далечния ъгъл на стаята. Няколко други деца гледаха анимационни филмчета по телевизията, докато чакаха родителите им да слязат за вечеря. Мак разказа на Били в какво се е забъркала дъщеря му и добави, че започва да става все по-опасно. От сега нататък ще трябва да я държиш далеч от това. Посъветва го. Господи, Били бе шокиран. А аз мислех единствено за това, че трябва да благодаря на Бога, задето малката Лорин най-после излиза от посттравматичния стрес и то благодарение на новия си приятел. Все още можеш да благодариш на Бертран за това, каза Мак. А Бертран може да благодари на Лорин. Те имат нужда един от друг. Мак не му каза, че Валенти е заподозрян за убийството на Каролин, нито за ролята на Крендлер във всичко това. Даде набили само толкова информация, колкото да е сигурен, че от сега нататък били ще държи дъщеря си по токо. Непрекъснато. Ще наглеждам и момчето. Били побутна шапката си нагоре и изтри чело с на кърпичка в червено, бяло и синьо. Кой е знаел по дяволите? Не и ние. Мак го потупа по рамото, а тексасецът стана и отиде да каже на децата, че е време за вечеря. Били прегърна дъщеря си през раменете и каза. Хей, Бертран, защо не вечераш с нас? Сигурен съм, че Лорин ще се зарадва. Лицето на Бертран, обикновено бяло като алабастър от нередовното излагане на слънце, защото той, като вампирите, бродеше само нощем, се изчерви от удоволствие. Преди да седнем на масата обаче, каза били, трябва да поговорим за посещението ви при Мусю Рейно. Лорин ахна, питаше се как е научил, а Бертран прехапа нервно долната си устна. Да ви кажа, деца, мисля, че сте много умни и сте успели да съберете две и две. И Мусю Рейно оценява това. Разбира добре защо искате наградата, но настояват да не се бъркате повече в това. Да не говорите повече за кражбата, да не се замисляте как е била извършена. Нито от кого или защо. Мусю Рейно не иска да ви постави в опасност. Мах също. Двамата го гледаха втренчено и безмълвно. Бяха достатъчно големи да разбират сърдечната болка, но не и опасността. Обещайте ми, каза Били тържествено. Обещаваме, прошепнаха те едновременно. Поставете длани на сърцата си, настоя Били. И те послушно се заклеха. Освен ако не се случи нещо вълнуващо или не се появи възможност да спечелим наградата, прошепна Лорин на Бертран, докато следваха баща и към вътрешния двор. Бертран вървеше гордо до Лорин към дългата маса, край която мак и останалите вече седяха. Чашите им бяха пълни с розе. Този път бяха направили различен избор. Сен Мартин, който имаше розово прасковен цвят и щипеше леко езика. А те държаха менютата и обсъждаха специалитетите с сервитьора, който вече познаваше всички по име и се усмихна, като видя децата. Белинда им направи място между себе си и били, и поздрави мрачно мак и съни. Нейт водеше задълбочен разговор с Сара за новата си къща, а Лорин започна да разказва развълнувано на съни за новото куче на Бертран. Но къде е то? Съни знаеше, че кучетата са добре дошли в трапезарията, както и в повечето ресторанти във Франция, защото те като че ли винаги се държаха като ангелчета, полускрити под столовете на господарите си, или под покривката. За разлика от Тесоро, която винаги обявяваше с гръм и трясък присъствието си, докато пират, който никога не се отделяше от мак, се държеше като куче охрана и като че ли наистина не разбираше, че е инвалид. Не ми позволяват да го доведа вътре. Бертран им каза това стъга и срамежливо. Сервитьорът бе казал, че кучето е бездомно и мръсно, че сигурно има бълхи и няма да го пуснат, защото би могло да зарази останалите животни. Предполагам, че е прав, Бертран, каза Били. Обаче утре ти, аз и малката Лорин ще намерим кучешки салон за красота и ще се погрижим жълтото куче да бъде изкъпано и фризирано. Наистина ли, татко? Малката Лорин бе очарована. А после ще отидем на разходка с колата заедно с кучето и ще обядваме някъде. На съни това разрешение се струваше идеално. Тя подаде тесоро на Лорин, която я прегърна с благодарност. След това Сани си поръча нарязана пържола и храна за кучето на Бертран. Когато я донесоха, Бертран забърза към паркинга. Бе завързал жълтото куче за едно дърво там под зоркия поглед на лев, който бе дежурен. Детето изчака животното да се нахрани, а то погълна храната като изгладнял вълк. Изчака го да пине и вода. Потупа го, растла плажна хавлия, върху която да спи, отново го потупа и се върна на масата във вътрешния двор. Лев го гледаше как се отдалечава. Никога преди не бе охранявал деца, макар и да бе връщал отвлечени мълчугани на родителите им. Тук, в хотела на мечтите, бе спокойно. Прекалено спокойно. Той се отекчаваше. Отново се съсредоточи в вестника и статията за утрешното надбягване. «Не знам какво да правя», каза Белинда на Бил. Говореха над наведените глави на децата, които бяха заети и спържените си картофи. Младата жена бе поръчала тънко филе, полято с кафяв сос. То бе превъзходно, обаче тя нямаше апетит. Билия гледаше с очи, пълни скупнеш. За първи път след смъртта на Беци, изпитваше нещо към жена. Усещаше го със сърцето си и с долната част на корема си. Тази нова емоция му бе чужда. Не знаеше как да се справи с нея. Не бе се срещал с жена от години. Той бе просто самотен тексаски собственик на ранчо с малка дъщеря. Екзотичният свят на сен тропе му бе чушт, макар да трябваше да признае, че много му харесва. А и къде друга да би могъл да срещне жена като Белинда? яздиш ли? Запита я. Белинда го гледа дълго и преценяващо. Още не, отговори с усмивка. Били знаеше, че е разбрала какво е искал да каже. Че Франчото му има коне и че тя е добре дошла там. Нямаше нужда от повече думи, разбираха се и така. Той каза. Трябва да изядеш рибата си, прекрасна е. Тогава Сара каза: Още само два дни и трябва да се върна от дома. Сара, не можеш да ме изоставиш, възрази Белинда. Остани, намеси се Съни. Трябва да се върна на работа. Нейт каза: А ако има друга альтернатива, обаче няма. Никога не е имало друга възможност. Работех още в гимназията, работех и в колежа. Работила съм през целия си живот. Ти си на 27. Каза Нейт. Достатъчно възрастна да познаваш досадата на ежедневния труд, но също така достатъчно млада, за да устояваш на промени. А аз може би имам точното нещо за теб, ако си готова за промяна. Погледна затвореното й лице. Какво ще кажеш, Сара? Склонна ли си към рискове и към хазарт? Челюстта на Сара бе твърдо стисната. Никога през живота си не бе залагала. Как би могла да започне сега? Не, отговори тогава не искаш да знаеш какво имам предвид. Другите го слушаха с интерес и местеха поглед от единия на другия, като зрители на тенис матч. По него и слушай. Поткания Белинда. Добре, слушам. Днес бях в Мулен Дююбер, каза Нейт. Малка бе препасал престилка и сервираше. Сервитьорката им напуснала. Сара го гледаше с празни очи. Сериозно ли предлагаше отново да бъде сервитьорка? Мислят да разширят бизнеса, да издигнат нови стаи и да превърнат заведението в малък хотел. Обаче нямат никакъв опит в подобни неща. Роджер е основно готвач. А Малкълм запълва празнините, обаче нито един от двамата всъщност не знае как да управлява бизнес. Имат нужда от делова помощ. Сара Ахна. Имаш предвид мен? Ти имаш опит. Каза ми, че ръководиш административния си офис като генерал, че учиш бизнес, а аз вярвам, че не ти липсва амбиция. Проблемът ти, Сара, е, че си отекчена и за това си имала връзка с по-възрастен мъж. Добави проницателно Белинда. Скуката е обиец. Убива всички и всичко. Разбира се, ще трябва да започнеш като сервитьорка. Добави Нейт. И разбира се, можеш да живееш в новата ми къща. О, мили Боже! Сара не можеше да повярва на ушите си. Не споменавай на празно Божието име, каза малката Лорин и я изгледа с смръщени вежди. Съжалявам. Сара сведе поглед към чинията си, прехапала долната си устна. Кестенявата и коса бе паднала през лицето й и успешно го скриваше, както винаги. Телефонът на Мак звънна и той отговори. Поколеба се секунда, после скочи на крака. Изведи децата от тук, каза на Били. Съни усети приближаването на бедата, а били побърза да направи исканото от него. Мак каза, и съни, изведи и Белинда. Минете през паркинга. Гласът му бе напрегнат. Веднага! Съни и Белинда скочиха, хванаха се за ръце и започнаха да се промъкват бързо през масите. В този миг в трапезарията на Хлу Лорд. Глава 72 всички около масата замръзнаха. Разговорите около съседните маси продължаваха нормално, вечерята беше сервирана, напитките – оценявани. Белинда бе описала съпруга си съвсем точно. Той бе едър и с грубо телосложение бе облечен в крема в копринен костюм по италианската мода и с черна копринена риза. Носеше тъмни очила, разбира се, а устата му изглеждаше усмихната дори когато не се усмихваше. Зад него стояха двама от хората му, елегантни в пастелните тонове, характерни за Южна Франция. А зад тях беше лев, Лев бе пред хотелът само преди секунди, когато пред него бе спрял дългият черен Мерцедес, най-големият и най-скъпият произвеждан някога. Със сигурност не бе автомобил, който би притежавал някой от гостите на скромния хотел на мечтите. Но Лев знаеше, че съпругът на Белинда вероятно би имал точно такава кола. Обади се да предупреди Мак, но бе прекалено късно, за да успеят да изведат Белинда. Сега Лев можеше единствено да я защити. Хората му бяха вече във вътрешния двор, макар той да не очакваше насилие, не и в препълнената трапезария. Според него, лорд щеше да се опита да изведе Белинда и да я принуди да се качи в колата. Добър вечер на всички! Джаспър лорд гледаше Белинда. Радвам се да видя, че имаш нови приятели, любима моя! Издърпа един стол и седна. Били го гледаше и се разкъсваше между желанието си да остане, за да защити Белинда и да изведе децата. Децата спечелиха. Не можеше да ги постави в опасност. Трябваше да повери Белинда на мак. Поведе Лорин и Бертран към изхода. Къде отивате? Запита ги лорд. Седнете и се отпуснете. Хубави деца имате. Лорин притисна тесоро към гърдите си и загледа непознатия с широко отворени очи. Кучето оголи зъби. Съни винаги бе знаела, че тесоро разбира от мъже. Мак продължаваше да стои до стола си. Пират също бе станал и бе на штрек. До този момент Белинда не бе казала нито дума, просто гледаше ужасено съпруга си. На какво дължим съмнителната чест на присъствието ви, мистер Лорд? Мах се приближи до него. Също като лев, и той знаеше, че вероятно няма да има насилие. Нямаше как да се извадят пистолети в това претъпкано място. Говореше тихо, защото не искаше да привлича вниманието. Видя, че Лев, който все още беше за двамата главорези, разговаря по телефона. И също така, двамата от хората му, смесени с другите във вътрешния двор. Джаспер Лорд знаеше, че е обграден, обаче не се чувстваше застрашен. Знаеше какво може да очаква. Белинда, любима. Думата, любима, бе процедена през здраво стиснатите му зъби и прозвуча като ръмжене, което накара Сара да се свие. Били стоеше и продължаваше да държи децата за ръцете. Беше прекалено рисковано да се опита да се измъкне. Възможно бе да раздразни Лорд. Обаче Нейт и Сара се осмелиха да станат и да застанат зад Белинда. Лицето на Белинда бе силно пребледняло, но когато най-после тя проговори, гласът ѝ бе ясен и пълен с презрение. Очаквах да се появите по черни потници. Нали ги знаете, онези, които наричат биячи на съпруги? Лорд я изгледа мълчаливо и зад тъмните очила, и въздъхна драматично. Белинда, Белинда, защо просто да не разрешим спора си насаме? Знаеш колко силни са чувствата ми към теб. Нека не мислим за миналото, то няма място в настоящето. Любовта ми към теб може да преодолее всичко. Странно, но като го гледаше, Белинда лесно можеше да му повярва. И осъзна, че е като Сара. Какво ни има на нас, жените, помисли си, докато гледаше мъжа, който я е бе охажвал, оженил се бе за нея а после я бе държал като затворник. Какво ни има, че не можем да се откажем от мечтата? Сара обаче бе успяла. Тя също трябваше да успее. Излез от тук, копеле. Извика. И чу как малката Лорин ахна удивено. Запуши ушите и били. Предупреди го. Не би искала да чуе какво имам да кажа на този негодник. Знам, че имаш пистолет под сакото. Каза тихо Белинда. И че няма да се поколебаеш да го използваш срещу мен. Ще направиш всичко възможно, за да ме върнеш. Не защото ме обичаш. Никога не си ме обичал. А защото мислиш, че ти принадлежа, а никой, никой, никога не зарязва Джаспар, лорд. Е, бейби, искам да знаеш, че съм те изоставила завинаги. Мък видя как лицето на лорд стана пурпурно червено от гняв. Знаеше, че моментът е опасен. Ще съжаляваш, каза, но се надяваше, че няма да му се наложи да направи нищо по въпроса. Отвън долетя воят на полицейска сирена. Лорд се огледа, изненадан, и видя лев да стои зад хората си. И разбра, че нищо не би могъл да направи. Да вървим, нареди на главорезите си. Бутна стола си назад и се наведе през масата, едва ли не опрял лицето си до това на Белинда. Ще те върна, прошепна заплашително. И ти го знаеш, нали? После се обърна и се отдалечи. Разговорите около тях продължаваха както обикновено. Хората се наслаждаваха на храната и напитките. Никой нищо не бе забелязал. Съни откри, че стиска дръжките на стола толкова силно, че ръцете я е болят. Замисли се как само преди няколко часа бе правила любов с Мак и за спокойствието на последвалите мигове. За тишието преди бурята Били притискаше децата към себе си. Лицето на Сара бе пребледняло. Погледът на Нейт проследи Мак и Лев, които последваха Лорд през трапезарията. Полицейската кола чакаше отвън, но още преди да разговаря с тях, Мък разбра, че те не биха могли да направят нищо за Белинда. Факт бе, че съпругът и бе дошъл да я види и да я убеди да се върне при него, в което нямаше нищо нередно. Освен дето заплахите не бяха тактика, която Ченгетата одобряваха. Оказа се обаче, че те бяха тук не само заради Белинда. Дойде и втора полицейска кола, след това и трета. Мусиолорд, детективът показа значката си. Имаме заповед да ви придружим вън от хотела. О, и кой ви е дал тези заповеди? Не е в правомощията ми да ви дам тази информация, мусю. Наредено ми е да ви придружа до хеликоптера. Мисля, скоро ще разберете, че вече не сте добре дошъл в тази страна. Скован от гняв и бесилен да промени ситуацията, Джаспър Лорд седна отново в скъпата си кола. Бе оставил червения хеликоптер на покрива на сграда в Кан, където притежаваше елегантен офис, който обаче никога не използваше. Пътуването обратно щеше да е дълго дори в това луксозно превозно средство. Мак го чуваше как крещи на хората си, докато шофьорът затръшваше вратите и сядаше зад кормилото. Двигателят заработи и мерцедесът потегли, обкръжен от полицейските коли. Мак се питаше какъв ли ще е следващият ход на Джаспара Лорд.